не, от мен не излезе силен човек. Такъв, дето да нахлуе в кишлака, да пререже гърлото на някого. След година попаднах във военната болница. Заради дистрофия. Във взвода се оказах единственият млад войник, 10 стари и само аз заек. Спях по три часа в денонощието. Миех чиниите на всички, цепех дървата, чистех помещението. Носех вода. До реката са 20 на метра. Вървя сутрин. Но чувствам, че не трябва да продължавам. Там има мина. Но се страхувах, че пак ще ме набият. Събудих се. Няма вода. Няма с какво да се измиеш. И тръгнах и стъпих на мина. Но мината, слава Богу, беше сигнална. Ракетата излетя, освети, паднах, поседях и заползях нататък. Поне кофа вода. Даже зъбите няма с какво да се измиеш. Няма да ме питат, направо ще ме набият. За една година от нормално момче се превърнах в дистрофик. Без сестрата не можех да мина през стаята, обливах се в пот. Върнах се в частта, пак почнаха да ме бият. Така ме биха, че ми повредиха крака. Наложи се да ми правят операция. В болницата ме навести батальонният. Кой те би? През нощта ме биха, но аз все пак знаех кой ме е бил. А да си призная, не мога, ще стана доносник. Това беше закон. Който не биваше да се нарушава. Какво мълчиш? Кажи, кой е ще пратя този мръсник на военен съд? Мълчах. Външната власт беше безсилна пред властта, отвътре във войнишкия живот, и именно тези вътрешни закони решаваха съдбата ми. Онези, които се опитваха да им противостоят, винаги търпяха поражение. Аз виждах това. Не се месех на съдбата си. В края на службата сам се опитвах да набия някого. Не ми се получаваше. Турмозът, упражняван от старите войници, зависи от човека, диктува го стадното чувство. «Първо теб те бият, после ти трябва да биеш. От уволняващите се криех, че не мога да бия. Щяха да ме презират. И тия, дето ги бият, и тия, дето бият. Прибрах се, отивам във военното окръжие, а там са докарали цинков ковчег. Това беше нашият старши лейтенант» в известието за смъртта му пишеше загинал при изпълнение на интернационалния си дълг. А аз в тази минута си спомних как той, като се напиеше, тръгваше по коридора да разбива челюстите на дневалните. Веднъж в седмицата се различаше така. Няма как да се скриеш, ще си изплюеш зъбите. Човешкото у човека е грам, капка. Ето какво разбрах, докато бях на война. Няма какво да се яде, той е жесток, зле му е, той е жесток. Та, колко ли човек има у него? Само един път ходих на гробищата. На плочите пише загинал геройски, проявил мъжество и храброст, изпълнил воинския си дълг. Имаше герой, разбира се, ако приемем думата герой в тесен смисъл. Например, в бойни условия прикрил с тялото си другар, изнесъл ранения командир на безопасно място. Но аз знам, че един при нас се отрови с наркотици, друг го застреля часовоят, докато се промъквал в артелната. Всичките се промъквахме в артелната мечтаехме си за кондензирано мляко с бисквити. Но то вие няма да пишете за това. Никой няма да каже какво лежи там под земята, каква е истина. За живите, ордени за мъртвите, легенди, на всички им е добре. Войната е като тукашния живот. Всичко е същото, само смърт има повече. Слава Богу, сега аз имам друг свят. И той засенчи онзи. Това е светът на книгите, на музиката той ме спаси. Не там, а тук започна да ми става ясно, къде съм бил, какво се е случвало с мен и у мен. Но мисля за това сам, не ходя в афганските клубове. Не мога да си представя да отида в някое училище и да разказвам за войната, за това как от мен, все още неоформен човек, извайваха убиец и нещо такова, дето иска само да яде и да спи. Ненавиждам афганците. Техните клубове приличат на армията. Същите армейски номера. Металите не ни харесват, айде, момчета, да отидем да им размажем физиономиите. Да хвърлим един бой на педалчетата. Това е онази част от моя живот, от която искам да се отделя, а не да се слея с нея. Нашето общество е жестоко. То живее по жестоки закони. По-рано не го забелязвах. Веднъж в болницата свихме феназепам. Той се прилага за лечение на душевно болни. Дозата е една-две таблетки. Един изгълта 10, друг 20. В три часа, през нощта, някои отидоха в кухнята да мият съдове. А те бяха чисти. Други седяха и мрачно играеха карти. Трети ходеше по голяма нужда върху възглавницата. Пълен абсурд. Сестрата избяга ужасена. Извика караула. Такава остана тази война в паметта ми. От една страна пълен абсурд. Мълчи. А от друга, там вършехме онова, след което няма как да попаднеш в рая. Мерач родих близнаци две момчета, но само той ми остана от тия близнаци. До 18 години, до пълнолетието, докато не дойде повиквателната за армията, с него бяхме на отчет в Института за защита на майчинството. Нима такива войници е трябвало да ги пращат в Афганистан. Правилно ме опрекваше съседката. Не можа да събереш 2000 и да дадеш подкуп. Някой е дал и е спасил сина си. А моя са го пратили вместо него а аз не разбирах, че сина ми трябва с пари да го спасявам. С душата си го спасявах. Дойдох на клетвата му. Виждам, не е готов за война, объркан е. С него винаги сме били откровени. Не си готов, Коля. Ще отида да моля за теб. Мамо, не се мъчи да ходатайстваш и не се унижавай. Мислиш си, че някой ще се трогне от това, че не съм подготвен. Такой обръща тук внимание на тези неща. Все пак се домогнах батальонният командир да ме приеме почнах да се моля. Синът ми ми е единствен. Ако нещо се случи, няма да мога да го преживея. А той не е готов. Виждам, не е готов. Той се отнесе със съпричастие. Обърнете се в своето военно окръжие. Ако ми изпратят официален документ, ще го разпределя в Съюза. Самолетът летеше през нощта, а в 9 сутринта вече бях дотичала във военното окръжие. При нас военен комисар е другарят Горячов. Той седи, Разговаря по телефона. Аз стоя. По какъв повод? Разказвам. Телефонът звъни. Той вдига слушалката, а на мен казва: Никакви документи няма да подпиша. Умолявам го, падам на колене. Готова съм да му целувам ръцете. Та той ми е единствен, дори не се надигна от бюрото. Тръгвам си и въпреки всичко, моля. Запишете фамилията ми. Все пак тая надежда. Може би ще си помисли ще прегледа досието на сина ми, не от камък все пак. Изминаха 4 месеца. Провеждаха им ускорени 3-месечни курсове и синът ми вече пишеше от Афганистан. Някакви си 4 месеца. Само едно лято. Сутринта тръгвам на работа. Слизам надолу по стълбата, а те ми идват на среща. Трима военни и една жена. Военните вървят напред и всеки носи фуражката си на лявата, полусвита ръка. От някъде знаех, че това значи траур. Знак за траур. Тогава хукнах не надолу, а нагоре. И те очевидно разбраха, че това е майката. И те нагоре. И аз тогава, в асансьора и надолу. Трябва да изкоча на улицата, да офейкам. Да се спася. Да не чувам нищо. Нищо. Докато стигна до първия етаж, асансьорът спираше, качваха се хора, те вече стоят там и ме чакат натискам копчето и нагоре. Към моя етаж. Чувам как те влизат. Крия се в спалнята. Те след мен, с фуражките на ръцете. И един от тях е военният комисар Горячов. Докато имах сили, се хвърлях като котка върху него и крещях. Вие целият сте в кръвта на моя син. Вие целият сте в кръвта на моя син. Той в интерес на истината мълчеше. А аз исках да го ударя. Продължаваше да мълчи после вече нищо не помня. Към хората ме затегли след година. А допреди това все сама и сама, като прокажена. Не бях права. Хората не са виновни. Но на мен тогава ми се струваше, че всички те са виновни за смъртта на моя син. И познатата продавачка в хлебарницата, и непознатия шофьор на такси, и военният комисар Горячов, всички са виновни. Влечеше ме не към тези хора, а към такива като мен. На гробището се запознавахме край гробовете. При вечер, след работа, една майка слиза от автобуса и бърза, а друга вече седи край своя камък, плаче, трета боядисва оградата. Разговорите ни са все за едно за децата. Само за тях говорим, все едно са живи. Всички тези разговори на изуст ги помня. Излязох на балкона. Там стоят двама офицери и лекар. Влязоха в входа. Гледам през шпионката. На къде ще тръгнат? Спряха на нашата площадка. Завиват надясно. При съседите и техният син също е в армията. Звъни се, отварям вратата. Какво синът мили е загинал? Дръж се мъжката, майко. А на мен веднага, ковчегът, майко, е пред входа. Къде да ви го сложим? С мъжа ми се стягахме за работа. На котлона се пържеха яйца. Чайникът кипеше. Взеха го, подстригаха го. И след пет месеца докараха ковчега. И моя след пет, моя след девет. Питам онзи, който придружаваше ковчега. Там има ли нещо? Аз видях как го положиха в ковчега. Той е там, гледам го него, гледам го, а той навежда глава. Има нещо съмнително. А миризма имаше ли? При нас имаше. И при нас имаше. Даже червеи, белички, падаха на пода. А при мен никаква миризма, само прясно дърво сурови дъски, ако вертолетът е изгорял, ги събират на части. Ръка намерят крак. По часовника ги разпознават. По чорапите. А при нас ковчегът един час стоя на двора. Синът ми е два метра, висок, десантник. Докараха саркофаг, дървен ковчег и втори. Цинков. С него в нашите входове няма как да се завъртиш. Седем мъже едвам го вдигнаха. Моя 18 дни го караха насъберат ги цял самолет, черното лале. Отначало го доставиха на Урал, после в Ленинград. А после в Минск нито една негова вещ не ми върнаха, поне някакъв спомен да има. Той пушеше, поне за палка да беше останала. Добре, че не отварят ковчега. Не сме и видели какво са направили с нашите синове. Той винаги ми е като жив пред очите, цял целеничък. Така и седим, докато слънцето залезе. Там ни е хубаво, защото си спомняме за децата си. Колко още ще живеем? С такава болка в душата не се живее дълго. И с такива обиди. Фрейс Палкома ни обещаваха. Ще ви дадем нов апартамент. Ще избирате от всеки блок в нашия район. Намерих тухла, а не панелка, нов устройствен план. А е удобно да се стигне до гробищата. Без прекачвания. Казвам адреса. Вие какво? Да не сте се побъркали. Това е блок на ЦК за партийния елит. Значи кръвта на моя син е толкова ефтина. Секретарят на партийния комитет в нашия институт е добър човек, честен. Не знам как е попаднал в ЦК, той отиде да ходатайства за мен. На мен ми каза само. Да беше чула, какво ми наговориха. Тя, викат, е съсипана от мъка. А ти какво? Едва не ме изгониха от партията. Трябваше сама да отида. Какво ли щяха да ми отговорят? Ще ходя днес при синчето ми. Ще се срещна с приятелките. Мъжете воюват на война, а жените след това, ние след войната воюваме. Майка, бях глупак, 18 годишен. Какво ли съм разбирал? Подпява. От Тамбов, до Виена, от Бордо до Кострома. Жените обичат военните. Песента на Хосаря. Харесвах си се във военна униформа, отива ми. Мъжът във военна униформа винаги се харесва на жените. Така е било преди 100 години, преди 200. И днес е така. Когато даваха войната по телевизора, не се отлепех. И стрелите ме възбуждаха, смъртта ме възбуждаше. Възбуждаха ме, да. Възбуждаха ме и толкос. Попаднах на война и първите месеци исках пред очите ми да стане убийство и аз да мога да пиша за това на приятел. Глупак бях, 18 годишен. Извоенната клетва, аз съм винаги готов, по заповед на съветското правителство, да тръгна да браня своята родина – Съюза на съветските социалистически републики. И като воин от въоръжените сили на СССР се заклевам да я браня мъжествено, свещина, с достоинство и чест, без да щадя кръвта си и самия си живот за постигане на пълна победа над враговете. Афганистан ми се стори рай. По-рано бях виждал такива неща само в клуб за кинопътешествия по телевизора. Кирпичени къщи, чужди птици. Гирлянди от планини. Планини никога не бях виждал. И камили. Видях как растат портокалите. Че мините ги окачат на дърветата като портокали, закачили се антената за клон. Взрив разбрах по-късно. Надига се вятър, афганеца, на една протегната ръка разстояние. Мъгла, тама, ти си сляп. Донесат каша, котелката наполовина пълна с пясък. След няколко часа, слънчице показват се планинските върхове. Картечен от кос или изстрел от гранатомет при штракване на снайпер. Два ги няма. Постояхме, постреляхме. И тръгнахме по-нататък. И пак, слънчице, планини. Проблясъкът на изчезнала сред пясъците змия. Рибен блясък. Замисля се, обикновено говоря лошо. Неясно, Днес се старая. В училище не бях отличник, а на войната не бях герой. Обикновено градско момче, израснах на двора, родителите ни нямаха време да се занимават с възпитанието ни. Растяхме в училище и на двора. Не знам как да отговарям на въпросите ви. Не умея. Аз съм човек средна класа. Никога не съм се замислял за големите неща. Едно помня. Дори и край теб да свистят куршуми, ти още не си представяш какво е смъртта лежи в пясъка човек, а ти го викаш. Още не си разбрал, че смъртта, ето е каква е. Раниха ме в крака, не толкова тежко. Помислих си, какво от това, че съм ранен. С очудване си го помислих. Отстранено. Кракът ме боли, но още не ми се вярва, че това вече се е случило и с мен. Още съм новак, още ми се ще да пострелям. Момчетата взеха нож, разрязаха кончова на бутуша. Вената ми разкъсана сложиха турникет. Боли, но да покажа, че ме боли, не можех. Щях да изгубя самоуважението си. Търпях. Тичах от танк към танк, открита мишена на стотина метра. Върви обстрел, камъни се пръсват, но не можех да кажа, че няма да притичам или да пропълзя. Себе си нямаше да уважавам. Прекръстих се и побягнах. Скуцане. В обувките ми кръв, навсякъде кръв. Боят след това продължи повече от час потеглихме в 4 сутринта, а боят свърши в 4 през деня и през това време нищо не бяхме яли. Ръцете ми бяха отцапани от собствената ми кръв, на мен това не ми пречеше. С тия ръце ядох бял хляб. После ми предадоха, че приятелят ми е починал в болницата, куршум го оцелил в главата. Представях си, че щом той е загинал, то след няколко дена на вечерната проверка, някой ще отговори вместо него. Дашко, Игор, загина при изпълнение на интернационалния си дълг. Той беше кротък, като мен, не беше герой, не изпъкваше напред, но него все пак не трябваше веднага да го забравят, да го заличат от списъците. Но никой освен мен вече не го помнеше. Реших да се простя с него. Той лежеше в ковчега. Дълго гледах, взирах се, за да си спомням после. В Ташкент на касите билети няма. Вечерта се договорихме във влака с шафнерите дадохме им по 50 рубли, качихме се и потеглихме. Бяхме само 4 души във вагона и двама шафнери, всеки получи по 100 рубли. Бизнес въртяха момчетата, а на нас не ни пукаше. Смеехме се без причина. Отвътре ни кипеше. Живи сме. Живи сме. От дома отворих вратата, взех кофата и тръгнах за вода през двора. През своя двор. Военната награда. Медал ми я връчиха в института. После излезе статия във вестника. Наградата намери героя. Смешно ми е, все едно са ме издирвали червени разузнавачи и от войната са минали 40 години. И не съм казвал, че сме заминали там, в името на това на афганска земя, да изгрее зарята на априлската революция. А пък го написаха. Допреди службата обичах лува. Имах мечта, ще отслужа, ще замина за Сибир и там ще стана ловец лесничей. Какъв глупак бях! 18 годишен. А сега отидохме с приятел на лов, той простреля гъска, а после я видяхме ранена. Аз търчах след нея. Приятелят ми стреляше, а аз търчах, за да я е хвана жива. Не исках да убивам. Бях, момченце, какво ли разбирах? Четях много военни книги. Там е написано красиво. А аз няма какво да разкажа. Вече се готвя да си тръгвам. Неочаквано той отваря хладилника, вади бутилка водка, сипва половин чаша и я изпива на един дъх. Дейба майка му на този живот. На тая война, жена ми каза, ти си фашист. И ме напусна. Взе дъщерята. Всичкото това, дето тук ви го надрънках, е кьорфишек. Приказка. Аз не съм познавач на жените и на устройството на света. Докато бях на война, си мислех. Ще си дойда и ще се оженя. Дойдох си и се ожених. Сипва си още водка. Водка. Книги и водка. Тук е зарита тайната на руската душа. Тук търсете основата на руския патриотизъм. Ние вярваме на думите, на тези завъртулки на хартия. Ти си фашист. И ме напусна. Проклети да са кремолските мумии. На тях им трябваше световна революция. А на мен животът ми е един. Един живот. Помня очите на кучето, което седеше до убит войник. Е, -е, -е. Дяволски мумии. Вчера ми се присъни сън. Хора се носеха със скоростта на снаряди и действаха като снаряди. Падаха бомби. Не знам какви са тия бомби. Всички хора са мъртви, а автобусът и предметите са цели. Абсолютно. Е, -е обичам. Обичам я. Други жени не съм познавал. Плюя аз на тая война. Героите. Героите са хора като всички останали. Лъжливи, алчни и пияндета. Не измисляйте, герои. Не съчинявайте. По-добре напишете за любовта. На какво мирише войната? Е, -е, е, това е мирисът на убийство, а не на смърт. Смъртта мирише по-иначе. Сипва си още водка. Водка не предлагам на дамата, пък вино нямам. Егати, вино не употребявам. За любовта. Самите афганци не се страхуваха от смъртта. Ако хората не се страхуват от смъртта, защо да ги убиваш? Какъв е смисълът? Момчета отрязан от забутаните сибирски села. Решихме, че щом си няма туалетна вкъщи и туалетна хартия. Забърсват се с камъчета. То са по-долу от нас. Всичкото това ние сме си го измислили, за да ни е по-лесно да ги убиваме. Всичко това и го разказвах. Може би на празно. На празно, разбира се, трябваше да си играе на герой а аз разказвах, че да убиеш човек е също толкова просто, колкото и патица на лов. Вземаш го на мушка, прицелваш се и натискаш спусъка. На първо време, докато стрелях, затварях очи, а после гледах. Вече съм пиян. Мога. Е, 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 ще кажа. Постоянно ми се искаше жена. Непредсказуемо. Ега ти. Човек на война се държи непредсказуемо. Ако се бях върнал герой, жена ми нямаше да ме напусне. Войната я загубихме. Страната се разпадна. За какво жените да уважават мъжете? Ега ти! Напих се. Пардон, мадам писателко. Искахте истината? Ей, ви е истината. Да умреш е лесно, да живееш е трудно. В смисъл да е... Ами как? Лежи убит, а от джоба му са изпаднали купчекове. Събирал ги за живота, за красив живот. Глупак бях. Глупак. А войната там има много красота, огънят. Това е красиво. Кишлак гори, изгаря хората бягали и отвързали, пуснали всички животни. Върнали се, жилища няма. Изглинените развалини се лутат животните и хората ги прегръщат, плачат, викат ги по име. Жива си. Жив си опитва се да постави чашата на масата. А тя пада, остави. Стои. Стой, твоята мама. Пардон, мадам, аз пия, сама виждате, пия. Ще пия, докато не забравя, докато не забравя войната. Жена ми, аз съм от малко пиещите. Пие, а все му е малко. И ето на, напуснаме. Пет години търпя, Носех и цветя, във всеки джоб по букет кокичета. Най-първите. Пиян съм. Е, -е, -е. ковчезите бяха сковани с процепи, като ги с плодове. В казармата, на стената, плакат за нерушимата съветско-афганска дружба. Така, а може би жена ми ще се върне. Ще откажа пиенето. Взема в ръце бутилката, книгите и водката. Две руски тайни. Сега много чета. Когато живееш без любов, имаш много време. А телевизия не гледам. Пълни измишлетини. Пишете, мадам. Пишете. А защо женорята пишат за войната? Пичовете къде са? Твоята мама. Войната трябва да се познава. Това знание не е от книгите, не е от онова, което съм виждал, то още от по-преди беше у мен. От някъде си, а от любов нищо не разбирам. За мен жената е по-неразбираема от войната. Няма нищо по-страшно от любовта. Танкист. Кой ви каза, че хората не обичат войната? Кой ви го е казал това? Заминах за Афганистан не сам. Скучето ми чара. Викнеш, умри, и тя пада затвори очи. И тя слапи си закрива муцуната и очите. Ако не съм на себе си, силно разстроен съм, тя сядаше до мен и плачеше. Първите дни не меех от възторг, че съм там. От дете боледувах тежко, не ме вземаха войник. Но как така? Момче, и не си служил в армията? Срамота, ще ти се смеят. Армията е училище на живота, там ставаш мъж. Постъпих в армията. Почнах да пиша рапорти да ме пратят в Афганистан. Ти там за два дена ще пукнеш. Плашеха ме. Не, аз трябва да бъда там. Исках да докажа, че и аз съм като всички останали. От родителите си скрих къде служа. От 12 годишен имам възпаление на лимфните възли. Те много ясно щяха да привикат всички лекари. Писах им, че ме пращат в ГДР. Съобщих им само номера на полевата поща. Секретна част. Значи. Не бива да се споменава градът. Докарах със себе си кучето и китарата. В специалния отдел ме попитаха. Ти как попадна тук? Ами, ето така. Разказвам колко рапорти съм подал. Не може да бъде сам да си поискал. Ти луд ли си? Никога не съм пушил. Прииска ми се да запаля. Видях първите убити, краката им отрязани чак до слабините, дупка в главата. Отдалечих се и паднах. Да, бе, герой! наоколо пясък и пясък. Нищо не расте, освен камилските тръни. Първо си спомнях за дома и за майка ми, а после мислите ми бяха само за вода. 50 градуса над нулата, кожата се разтапя върху автомата. Ходех с зачервени обгорели ръце. Любимият ми спомен. Иллюзия. Как заминаваме за Съюза, да се уволняваме и до изтръпване на гърлото се наслаждаваме на сметановия сладолет. След боя, мирис напържено. Ето, казват, душата, душата. На война душата е нещо отвлечено, там човекът се прехвърля в друго състояние. Сънищата са тежки. Будех се непрекъснато от див кикот. Понякога някой даже ме вика по име. Отварям очи и се сещам. Война е. Аз съм на война. Утро. Момчетата се мият, бръснат се. Шеги, закачки и майтапи. Да сипеш вода на някого в гащите. Ако си на поход, то сънят е кратък, 2-3 часа, най-хубаво е да попаднеш на наряд в началото на нощта, тъй като сутрин сънят е най-дълбок. Освен това, сутрешната смяна трябва да запари чай. На поход храната я готвехме на лагерния огън. Походна дажба. Две консерви по 200 грама каша с месо, малка котийка пастет, сухари или галета, две опаковчици с захар, като във влака и две пакетчета чай. Рядко ни даваха местни консерви с разчет по една котия на няколко души. Сприятелиш се с някого, притопляме в неговата котелка кашата за двамата, а в моята варим чая. Нощем някой задигна автомата на убит, намериха го, наш войник. Продал го в Дюкиана за 80 000 афгани. Показа покупките, два магнетофона, дънкови парцалки. Сами щяхме да го убием, да го разкъсаме, но той беше под стража. По време на съда седеше, мълчеше. Плачеше. Във вестниците пишеха за подвизи. Ние се възмущавахме. Но загадка. Завърнах се от дома, изминаха две години, чета вестник, търся за подвизите и вярвам. Там ми се струваше. Върнали се от дома. Всичко ще преправя в живота си. Ще го променя. Мнозина се връщат, развеждат се, женят се наново, заминават някъде. Кой за Сибир да строи нефтопроводи? Кой постъпва пожарникар? там, където има риск. Вече не може да те удовлетворява да съществуваш, вместо да живееш. Там съм виждал обгорели момчета. Отначало са жълти, само очите им блестят, а кожата им пада и те са розови. Ами изкачването в планината, това става така. Автомат, то е ясно, удвоен боен комплект, десетина кила патрони, гранати еди колко си килограма, плюс още за всеки човек помина. Това са още десетина килограма, бронежилетка, суха дажба. Общо взето, от всички страни по тебе висят към 40 килограма, ако не и повече. Пред очите ми човек ставаше мокър от пот, все едно го е шибал порой. Виждал съм оранжева коричка на застиналото лице на убит. Кой знае защо оранжева? Виждал съм дружба, страхливост, низост. Но вие, моля, не удрейте с замах. По-внимателно с това. Много има сега. Много хули. Но защо никой не си върна партийния билет? Никой не си пусна куршум в челото, когато бяхме там? А вие? Какво правехте, вие, известната писателка, когато ние бяхме там? Иска да приключи разговора, но после размисля. Книжка сте писали, нали? И сте гледали телевизия. Върнах се. Майка ми ме съблече като пеленаче, целият ме опипа. Цял целеничък, свидният ми отгоре съм цял целеничък, а вътре ме изгаря. От всичко ми е зле. Ярко слънце. Зле ми е, весела песен. Зле ми е, нечи и смях. Зле ми е. Страхувах се да оставам сам в къщи, спях с полуотворени очи. В стаята ми, все същите книги, снимки, магнетофон, китара. Само мен, онзи същия. Нямаме. Не мога да мина през парка. Озъртам се. В кафенето сервитьорът застане зад гърба ми поръчвайте. А аз съм готов да скоча и да избягам, не мога, когато някой ми стои зад гърба. Видиш, гад, мисълта ти е една. Да се разстреля. Нали там можех да отида при всеки го и да го заколя като кокошка. На война всичко минава. Там се налагаше да вършиш направо противоположното на това, което се изисква в мирния живот. А тук трябва да забравиш всички навици, придобити на война. Аз стрелям отлично, мятам точно гранати кому е нужно тук това, там ни се струваше, че има какво да защитаваме. Ние защитавахме нашата родина, нашия живот. А тук, приятел, не може да ти даде три рубли на заем. Жена му не разрешава. Що за приятел е това? Разбрах. У дома ние не сме нужни. Ненужно е онова, което сме преживели. То е излишно, неудобно е. И ние сме излишни, неудобни. Веднага след Афганистан работех като механик по ремонта на автомобили, Инструктор в районния комитет на Консумола. Напуснах. Навсякъде е блато, хората са заети с печелене на пари, с вили, коли, варено пушен колбас. С нас никой не иска да си има работа. Ако ние самите не защитавахме правата си, то това щеше да е една непозната война. Ако не бяхме толкова много, стотици хиляди, щяха да ни накарат да млъкнем, както на времето са накарали да млъкнат Виетнам, Египет там ние всички заедно мразехме духовете. А пък кого да мразя сега, та да имам приятели? Ходих във военното окръжие, молех да ме пратят някъде, в някоя гореща точка. А там е пълно е такива като мен, дето войната и ме изкривила мозъците. Сутрин се будиш и се радваш, ако не помниш сънищата си. Сънищата си не разказвам на никого, но те се връщат при мен. Едни и същи сънища. Ето, все едно спя, и виждам голямо море от хора. Всички са край нашия дом. Оглеждам се, тясно ми е, но кой знае защо, не мога да стана. И тук осъзнавам, че лежа в ковчег. Ковчегът е дървен, не е поцинкован. Това си го спомням добре. Но аз съм жив, помня, че съм жив, ала лежа в ковчег. Портите се отварят, всички излизат на пътя и мен ме изнасят на пътя. Тълпи народ, на всички по лицата им е изписана мъка, и освен това, някакъв таен възторг. Не разбираем за мен. Какво се е случило? Защо съм в ковчег? Изведнъж, шествието се спря и чух как някой каза «Дайте чук». И тук ме застига мисъл. Аз сънувам. Някой пак повтаря «Дайте чук». Като наяве е и като в сън. И трети път някой каза «Дайте чук». Чух как капакът се захлопна, чукът зачука, един пирон ми се заби в пръста. Започнах да удрям с глава капака, с крака. Тряс и капакът се откърти и падна. Хората гледат, аз се надигам, надигнах се до кръста. Иска ми се да извикам. Боли ме, защо ме заковавате с гвозди и там няма какво да дишам. Те плачат, но на мен нищо не ми казват. Всичките все едно са неми. По лицата им възторг. Таен възторг. Не видим. И аз го виждам досещам се за него. И не знам как да заговоря с тях така, та да ме чуят. Струва ми се, че крещя, а устните ми са свити, не мога да ги разтворя. Тогава легнах обратно в ковчега. Лежа и си мисля, те искат аз да умра, може действително да съм умрял и трябва да замълча. Някой пак казва, дайте ми чука. Редник, свързочник. Ден трети. Не се обръщайте към уния, които извикват мъртъвци, и при магиосници не ходете. В начало Бог сътвори небето и земята. Светлината Бог нарече ден, а тъмнината – нощ. Биде вечер, биде утро, ден един. И рече Бог. Да има твърд посред водата и тя да дели вода от вода. Твърдта Бог нарече небе. Биде вечер, биде утро, ден втори. И рече Бог. Да се събере водата, що е под небето, на едно място и да се яви суша. Тъй и стана и произведе земята злак, трева, що дава семе по свой род, и дърво, що дава плод, чието семе си е в него според рода му. Биде вечер, биде утро, ден трети, какво търся аз в Светото Писание? Въпроси или отговори? Какви въпроси и какви отговори? Колко от човека има от човека? Едни мислят. Много, други твърдят малко. Под тъпичкия слой култура тутък си се показва звярат. Та, колко е? той би могъл да ми помогне, моят главен герой. Но той мълчи от доста време. Неочаквано при вечер се звъни. Всичко беше толкова глупаво, нали? Така е излиза. Разбираш ли какво означава това за мен? За нас? Аз заминах там като нормално съветско момче. Родината няма да ни предаде. Родината няма да ни измами. Не бива да пречиш на лудия да си е луд. Едни казват, ние сме излезли от чистилището, други от помийната яма. Подяволите двете ви семейства. 24. Искам да живея. Да обичам. Скоро ще ми се роди син. Ще го нарека Алешка, на името на загинал приятел. После ще се роди и момиче. Искам и момиче. Ще е Еленка. Ние не се оплашихме. Не ви измамихме. Край, баста. Повече няма да звъня. За мен тази история свърши. Излизам от нея. Няма да се застрелям, и няма да се хвърля от балкона. Аз искам да живея, да обичам. За втори път оцелях. Първия път там, във войната, а втория път тук. Край. С Богом. Затваря. А аз още дълго разговарям с него. Слушам. Авторът. Над гробовете окачете табели, и издялайте върху камъни, че всичко е било на празно. Върху камъни го издялайте, та да остане за векове. Ние още гинехме там, а тук вече ни съдеха. Ранените ги докарваха в Съюза и ги разтоварваха в задния двор на летището, да не ги гледа народът. Да не знае, никой от вас не се е замислял. Защо след военна служба млади момчета се връщат в мирно време с орден Червена звезда и медали за храброст и за бойни заслуги? Докарват ковчези и сакати. Никой не е задавал такива въпроси. Аз не съм чувал. Друго съм чувал през 86-та си дойдох в отпуска и ме питаха. Вие сигурно там се печете на слънце, ловите риба, печелите големи пари. Вестниците мълчаха или лъжеха. Телевизията също. Били сме окупатори, пишат сега. Ако сме били окупатори, тогава защо ги хранехме, раздавахме им лекарства. Влизаме в кишлака, те се радват, тръгваме си, те пак се радват. Така и не разбрах защо винаги се радваха, Пътува автобус, деца и жени, накачулени даже по покрива. Спираме го, проверка, глух пистолетен изстрел. Мой боец пада по лице в пясъка. Обръщаме го по гръб. Куршумът го улучил в сърцето. Бях готов всичките да ги помета с гранатомета. Обискирахме ги, не намерихме пистолет и никакво друго оръжие. Кошнички с плодове, медни чайници за продажба. В автобуса само жени и бачата като циганета а моят боец пада по лице в пясъка. Над гробовете окачете табели, издявайте върху камъни, че всичко е било на празно. Вървяхме както обикновено. За няколко минути изведнъж загубих дар слово. От някакво предчувствие. Искаше ми се да извикам стой, а не можех. Продължавах да вървя. Проблясък. За известно време. Някакъв миг. Загубих съзнание. А после се виждам на дъното на кратер. Запълзях. Болка не чувствах. Обаче не ми стигаха сили да пълзя. Всички ме изпреварваха. Има да се пълзи към 400 метра. Всички ме изпреварваха. Към 400 метра има да се пълзи. А после някой каза да поседнем. Вече сме в безопасност. Исках да седна като всички и... Чак тогава видях, че нямам крака. Грабнах автомата и го дръпнах към себе си. Ще се застрелям. Изтръгнаха ми автомата. Някой каза, Майорът е без крака. Жал ми е за майора. Само като чух думата жал и болката прониза цялото ми тяло. Такава страшна болка, че почнах да вия. И до сега имам навика да вървя само по пътя. По асфалта. По горска пътека няма да тръгна. По тревата ме е страх да ходя. Мека есен на трева край нашия дом. А мен все така ме е страх. В болницата тези, на които и двата крака им ги няма, молеха да ги сложат в една стая събрахме се четирима души, край всяко легло, по два дървени крака, общо 8. На 23 февруари, деня на съветската армия, учителка доведе при нас момичета, ученички, с цветя. Да ни поздравят, те стоят и плачат. Два дена никой в стаята не се докосна до храна. Мълчахме. При един се вясна роднина, черпи ни сторта. Всичко е било на празно, момчета. Всичко. Но нищо, ще ви дадат пенсия, по цял ден ще гледате телевизия. Я майната ти. Четири патерици изхвърчаха към него. Единия после в туалетната го свалих от примката. Увил си чершав, около врата, искал да се обеси на дръжката на прозореца. Получил писмо от момичето си. Знаеш ли, афганците вече не са на мода, а той без два крака. Над гробовете окачете табели, и издялайте върху камъни, че всичко е било на празно. Разкажете за това на мъртвите. Майор, командир на планинска стрелкова рота, оттам се върнах с чувството, че искам дълго да седя пред огледалото и да си реша косата. Исках да родя дете, да пера пелени, да чувам детски плач. А лекарите не ми разрешаваха. Сърцето ви няма да издържи такова натоварване. Не ги послушах. Много трудно родих момиченцето си. Направиха ми Цезарово сечение, защото започна сърдечен пристъп. Но никой няма да разбере, получих в болницата писмо от приятелка, че ние се върнахме болни. Ще кажат, нали не са ви ранявали? И сега сигурно никой няма да повярва как започна всичко за мен. През пролетта на 81-а година, мен учех задочно в университета, трети курс на филологическия факултет, ме извикаха във военното окръжие. Трябват медицински сестри за Афганистан. Какво мислите за това? Ще получавате заплата и половина. Плюс чекове. Но аз уча. След като завърших медицинското училище, бях работила като сестра, но мечтаях за нова професия. Исках да стана учителка. Някои веднага намират призванието си, но аз първия път сгреших. Комсомолка ли сте? Да. Помислете си. Искам да уча. Съветваме ви да си помислите. Ако не, ще се обадим в университета и ще кажем, що за консумолка сте. Родината го изисква. В самолетата Шкент... Кабул съседката ми по място се оказа момиче, което се връща от отпуска. А Ютия взели си? Не, а електрически котлон. Заминавам на война. А, ясно, още една романтична глупачка. Начела си се на военни книги. Не обичам военни книги. Защо тогава заминаваш? Това проклето защо щеше да ме преследва през всичките две години, които прекарах там. И наистина. Защо? Така нареченият разпределителен пункт представляваше дълъг ред палатки. В палатката столова ни хранеха с дефицит на елда и витамини ондевит. Ти си красиво, момиче. Какво правиш тук? Попитаме възрастен офицер. Разплаках се. Да не те е обидил някой? Вие ме обидихте. Аз? Днес сте петият, който ме пита защо съм тук. От Кабул до Кондус с самолет, от Кондус до Файзабад, с вертолет. С когото и да заговоря за Файзабад, ти луда ли си? там стрелят, убиват, накратко, с Богом. Видях Афганистан от високо, голяма красива страна. Планини като у нас, планински реки като у нас, била съм в Кавказ. Простори като у нас, обикнах го. В Айзабад станах операционна сестра. Моят дом беше палатката операционна. Целият медико-санитарен батальон беше разположен в палатки. Шегувахме се, свалиш си краката от походното легло и вече си на работа първа операция – раняване в субклавиалната артерия на стара афганка. Къде са щипците за кръвоносни съдове? Щипците не стигат. С пръстия държах. Трябва материал за шевове. Вземаш една макараско принени конци, още една, а тето такси се разпадат на прах. Явно са лежали на склад още от другата война от 1941 година. Но афганката я спасихме. Вечерта с хирурга надникнахме в стационара. Искахме да разберем как се чувства. Тя лежеше с отворени очи, видяни, размърда устни. Помислих си, че иска да каже нещо. Да ни благодари, а тя искаше да ни заплюе. Тогава не разбирах, че те имат основание да ни мразят. Кой знае защо очаквах любов от тях. Стоях като в каменена. Ние спасяваме живота, а тя. Ранените ги докарваха с вертолети. Като чуеш грохота на вертолет, хукваш. Стълбчето на термометъра застива на 40 градуса. 40 градуса над нулата. И 50 се е случвало да са. В операционната не може да се диша. Едва смогвам да бърша под тана хирурзите с салфетка, а те стоят наведени над отворени рани. През тръбичка от система, вкарана под маската, някой от нестерилните медици им дава да пи над вода. Не стигаха кръвозаместителите. Викат някого от войниците. Той веднага ляга на масата и дава кръв двама хирурзи, две маси и само аз, операционна сестра. Асистираха терапевтите. Те понятия си нямаха от стерилност. Прескачам между две маси. Изведнъж лампата над едната угасва. Някой се захваща да я е отвърта с стерилни ръкавици. Вън от тук. Ама какво ти става? Вън. На масата лежи човек. Градният му кош е отворен. Вън. По цяло денонощие стоим на операционната маса, случвало се е дори и по две. Ту карат ранени от бойното поле, ту неочаквано се почнат самопрострелвания, простреля си коляното или си повреди пръстите на ръката. Море от кръв, памукът не стигаше. Онези, които се решаваха да се прострелят, ги презираха. Даже ние, медиците, ги ругаехме. Аз ги ругаех. Момчетата загиват, а на теб ти се приискало при мама. Коленцето си ранил, пръстчето си заклещил надявал си се, че ще те върнат в Съюза, в слепоочието си, що не стреля, аз на твое място в слепоочието щях да се гръмна. Кълна се така говорех. Тогава те ми се струваха презрени страхливци, едва сега разбирам, че това може да е било и протест, и нежелание да убиваш. Но едва сега започвам да разбирам. През 84-та завърнах се от дома, познато момче нерешително ме попита. Как мислиш, длъжни ли сме да бъдем там? Аз възнегодувах. Ако не сме ние, там щяха да са американците. Ние сме интернационалисти. Все едно с това можех нещо да докажа. Удивително е колко малко се замисляхме там. Виждахме нашите момчета усъкътени, обгорели. Виждахме ги и се учехме да мразим. Да мислим обаче не се учехме. Издигах се с вертолет. Дъхът ми секваше от красотата. Пустинята си има своя красота. Пясъкът не е мъртъв, той се движи и живее растилаха се планини, покрити салени макове или с някакви неизвестни ми цветя, а аз вече не можех да се любувам на тази красота. От все сърце вече не можех. Повече ми харесваше май месец, обгарящия му пек. Тогава гледах пустата суха земя с чувството на отмъстително удовлетворение. Така ви се пада. Заради вас ние гинем тука, страдаме. Ненавиждах ги. Дните не помня. Помня раните, огнестрелни рани, Минно взривни рани. Вертолетите кацат ли? Кацат. Носят ги на носилки. Те лежат покрити с чершафи, а по бялото плъзват червени петна. Мисля си, себе си питам, защо си спомням само страшното, та нали имаше дружба взаимопомощ. И геройство имаше. Може би ми пречи онази стара вганка. Пречи ми. Ние я спасихме, а тя искаше да ни заплюе в лицето. После разбрах, докарали я от кишлак, през който минали нашите спецназовци. Никой не е останал жив, единствено тя, от целия кишлак. А ако се върнем по-назад, от този кишлак стреляли и свалили два наши вертолета. Наръгали свили обгорелите летци. А ако продължим до самия край, до самия. Но ние не се замисляхме, кой е първи, кой е последен, само своите жалехме. При нас пратиха лекар с бойна задача първия път, като се върна, плачеше. Цял живот са ме учили да лекувам. А днес убивах. Защо ги убивах? След месец спокойно анализираше чувствата си. Стреляш и започваш да се настървяваш. На ти, получи си го. Нощем върху нас падаха плъхове. Разпъвахме над леглата, покривала от марля. Мухите бяха колкото чаяни лъжички. Свикнахме и с мухите. По-непретенциозно животно от човека няма. Няма. Момичетата си сушаха скорпиони за спомен. Тлъсти, големи, те седяха на кърфици или висяха на конци като медальони, а аз се занимавах с тъкачество. Вземах от ледците парашутни въжета и изтеглях от тях нишки, а после ги стерилизирах. С тези нишки шиехме, кърпехме раните. От отпуска докарвах куфар с игли, щипци, материал за шевове. Луда! Донесох ютия та през зимата мократа престилка да не съхне върху мен. И електрически котлон. Нощем цялото отделение скатавахме ватени топчета, перяхме и сушахме марлените салфетки. Живеехме като едно семейство. Вече предчувствахме, че като се върнем, ще сме изгубено поколение. Излишни хора. Когато започнаха да пристигат чистачки, библиотекарки, управителки на хотели, отначало недоумявахме. За какво ни е чистачка, за два-три модула – или библиотекарка за 20 на упърпани книги. Защо хиляди жени идват на тази война? С каква цел? Нали разбирате? Интелигентно няма как да го обясня. На книжовен език. А просто казано, само за едно. Мъжете да не побеснеят. Ние самите страняхме от тези жени, въпреки че те с нищо не бяха виновни пред нас. А аз там обичах. Имах любим. Той и сега е жив. Но когато се омъжвах, излъгах мъжа си, казах, че са го убили. Не го убиха. Ние убихме нашата любов. А срещала ли си жив дух? Попитаха ме вкъщи. Сигурно е бил с бандитска мутра и кинжал в зъбите. Срещала съм. Хубав млад човек. Завършил Московския политехнически институт, а по-малкият ми брат си представяше нещо като Хаджи Мурат от Толстой. А защо сте работили по две-три денонощия? Не можехте ли да отработите 8 часа, и да вървите да си почивате. Ама вие какво не разбирате ли? Не разбират. Аз знам, че никъде няма да съм така необходима, както бях там. Ходя на работа, чета книги, пера, слушам музика. Но онзи смислен живот, който го имаше там, тук го няма. Тук всичко се прави с пестене на сили. С приглушен глас. Медицинска сестра. Двама си народих, две скъпи момчета. Растяха, единият голям, а вторият малък. Големият Саша отива войник, а малкият Юра е в шести клас. Саша, къде те изпращат? Където заповяда родината, там ще замина. Казвам на малкия. Гледай, Юра, какъв брат имаш. Дойде войнишко писмо. Юра тича с него при мен. Нашия Саша на война ли го пращат? На война убиват, синко. Ти, мамо, не разбираш. Той ще се върне с медал за храброст. Вечер с приятелите играят на двора. Воюват с духовете. Тата, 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 връща се в къщи. Как мислиш, мамо, войната ще свърши ли преди да навърша 18 години? Аз искам да е преди това. Провървямо на нашия саня ще стане герой. Да беше ме родила мен по-рано, а не го после. Донесоха куфърчето на Саша, а в него сини плувки, четка за зъби. Пърче почти свършил сапун и сапунерка. Справка за разпознаване. Синът ви умря в болницата. Като плоча ми се въртят в главата, думите му, където заповяда родината, там ще замина. Където заповяда родината, там ще замина. Внесоха и изнесоха сандъка, все едно в него няма нищо. Малки бяха, повикам Саша, тичат и двамата, повикам Юра, и единият и другият откликват. Цяла нощ седях и го виках. Саша, съндъкът мълчеше, тежък съндък, цинков. Сутринта вдигнах очи и видях малкия. Юрочка, ти къде си бил? Мамо, когато викаш, ми се иска да се скрия в дън земя. Крил се у съседите. Избяга от гробищата, едвам го откриха. Донесоха наградите на Саша два ордена и медал за храброст. Юра, виж какъв медал, аз, мамо, го виждам обаче, нашият Саша не го вижда. Три години вече сина ми го няма, нито веднъж не го сънувах. Панталонките му слагам под възглавницата си, фланелката му. Яви ми се на сън, синко. Ела да се видим. Не идва. С какво съм се грешила пред него? От прозореца на дома ни се вижда училище и училищния двор. Децата играят там. Воюват с духовете. Току чувам. Тата, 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 лежа нощем и се моля. Яви ми се на сън, синко. Ела да се видим. И един път сънувам ковчег. Там, дето е главата, има прозорче голямо. Навеждам се да го целуна. Но кой лежи там? Това не е моят син. Някакъв черничък. Някакво афганско момче, но прилича на Саша. Отначало решавам. Точно той е убил моя син. После се осъзнавам. Та нали? и той е мъртъв. И него някой го е убил. Навеждам се и го целувам през прозорчето. Събуждам се оплашена. Къде съм? Какво ми става? Кой ли беше дошъл? С каква вест? Майка. Две години. До гуша ми дойде. Да забравя. Като лош сън. Не съм бил там. Не съм. Но все пак бях. Завърших военния институт. И след като изкарах полагаемата отпуска, през лятото на 86-та пристигнах в Москва и, както пишеше в указанията, се явих в щаба на едно важно военно учреждение. Доста трудно го намерих. Влязох в бюрото за пропуски, набрах трицифрения номер. Полковник Сазонов слуша. Отговориха от другия край на линията. Здраве желая, другарю полковник, на вашите заповеди. Намирам се в бюрото за пропуски. А, знам, знам, вече известно ли вие къде ви изпращат? В Демократична република Афганистан. По предварителни сведения, в град Кабул. Неочаквано за вас? Съвсем не, другарю полковник. Пет години ни набиваха. Всички ще идете там. Тъй, че, без ни най-малко да си кривя душата, можех честно да отговоря на полковника. Този ден съм го чакал цели пет години ако някой си представя заминаването на офицер за Афганистан като бързо стягане на багажа при първо позваняване, по мъжки сдържано сбогуване с жената и децата, качване в ревящия самолет в мъглата призори, той греши. Пътят към войната е получил необходимото бюрократично оформление. Освен заповедта, автомата, сухата дажба, се изискват справки, характеристики, правилно разбира политиката на партията и правителството, Служебни паспорти, визи, разрешителни указания, удостоверения за вакцинация, митнически декларации, самолетни билети. И чак след всичко това ще се качите на самолета и щом се откъснете от земята, ще чуете крясъка на пияния капитан. Напред към мините. Вестниците съобщаваха. Военно-политическата обстановка в драо остава все така сложна и противоречива. Военните твърдяха, че оттеглянето на първите шест полка трябва да се оценява само като пропагандна крачка. За пълно извеждане на съветските войски и дума не можело да става. Има достатъчно време и за нас, в това никой от летящите с мен не се и съмняваше. Напред, към мините, крещеше вече полузадрямалият пиян капитан. И тъй, аз съм десантник. Тутък си ме просветиха, че армията се дели на две части – десантници и соляри – така и не успяхме да установим етимологията на думата «соляри». Много редници, подофицери и част от офицерите си правеха татуировки на ръцете. Не се отличаваха с голямо разнообразие, най-често беше Ил-76 и под него куполът на парашут. Съществуваха и вариации. Например, виждал съм следния лирически сюжет. Облаци, птички, скачащ парашутист и трогателен надпис. Обичайте небето и с негласния кодекс на десантниците, десантникът пада на колене само в два случая. Пред трупа на приятел и за да пие вода от ручей. Започна моята война. Равнис. Мирно. Заповядвам да проведете марш на скок. Пункт за постоянно дислоциране. Окръжен партиен комитет Баграм Кишлак Шевани. Скорост по маршрута, равнена с водещата машина. Дистанцията е в зависимост от скоростта. Позивната аз съм Фреза, останалите, според бордните номера на машините. Автоматите да не се изпускат от ръце. Свободно. Обичайният ритуал на нашия агитотряд преди потегляне. Скачам в своята БРДМК, малка пъргава бронирана машина. От нашите съветници чух пряко Рей, Бали Бали. Бали в превод от афгански е да. Когато афганците правят проба на микрофона, те освен нашето традиционно едно-две-три, едно две 3 казват и бали-бали. На мен като преводач ми е интересно всичко свързано с езика. Салто, салто, тук фреза. Тръгваме. Зад ниската каменна ограда имаше две едноетажни тухлени къщички, измазани с вар. Червената белка. Окръжен партиен комитет. На входа ни чакаше другарят Галман. Облечен със съветска военна униформа. Салам алейкум, Рафи Клагман. Салам алейкум. Четур Асти. Хутасти, Джор Асти. Хайр Хайрият Асти. Изстрелва той като залп, традиционния набор от афгански приветствия, които всичките означават, че събеседникът се интересува от вашето здраве. Да се отговаря на тези въпроси не е нужно, може просто да се повтори същото. Командирът не пропуска момента да пусне любимата си фраза. Четур асти, хуп в Афганистан съм за глупости. Чувайки нещо неразбираемо, другарят Лагман ме гледа с недоумение. Руска народна пословица. Пояснявам аз. Канят ни в кабинета. Носят табла с чай в метални чайници за запарване. При афганците чаят е неотменен атрибут на гостоприемството. Без чай работата не започва, деловият разговор не се състои. Да откажеш чай е все едно да не се ръкуваш при среща. В кишлака ни посрещат старейшини и бачата. Вечно некъпани, съвсем малките изобщо не ги къпят, според шарията слоят мръсотия предпазва, от лоши очи, облечени както дойде. Щом говоря на фарси, всеки смята за нужно да се увери в моите познания. Следва неизменният въпрос: Колко е часът? Аз отговарям. И това предизвиква буря от възторг. Щом е отговорил, значи действително знае фарси, а не се преструва. Ти, мюсълманин ли си? Мюсюлманин съм, отвръщам аз на шега. Нужни са им доказателства. Калемата знаеш ли я? Калема. Това е особена формула, която след като произнесеш, ставаш мюсюлманин. Лай и лях и уля ми ягва Расул Аллах. Декламирам аз. Няма друг бог, освен Аллах, и Мухамед е неговият пророк. Дост. Дост, приятел. Бъбрят бачата и протягат слабичките си ръце в знак на признание. Още много пъти ще ме молят да повторя тези думи, ще водят приятели и ще шепнат като омагиосани. Той знае калемата. От озвучителната система, която самите афганци са нарекли Алла Пугачова, вече се носят афгански народни мелодии. Войниците окачват по колите на гледна агитация. Знамена, плакати, лозунги, разпъват екран, ще прожектираме филм. Лекарите слагат масички, Подреждат котии с медикаменти. Митингът се открива. Отпред излиза мула с дълга бяла наметка и бяла чалма. Прочита сура от Корана. След като завършва сурата, той се обръща към Аллах с молба да опази всички правоверни от вселенското зло. Сгънал ръце в лактите, вдига длани към небето. Всички. И ние също повтаряме след него тези движения. След мулата излиза другарят Лагман с много дълга реч. Това е една от особеностите на афганците. Всички обичат и могат да говорят дълго. В лингвистиката съществува терминът емоционална обагреност. Та речта на афганците е не просто обагрена, а ярко оцветена с метафори, епитети, сравнения. Афганските офицери неведнъж са изказвали пред мен очудването си от това, че нашите политработници провеждат занятията по записки. На партийни събрания, заседания, активи съм слушал нашите лектори, все със същите тези листчета с записки и с все същата лексика в авангарда на широкото комунистическо движение, да бъдат постоянен пример, неспирно да претворяват в живота. Редом с успехите съществуват и някои недоизпипани неща и дори някои другари не разбират. Когато аз пристигнах в Афганистан, митингите, такива като нашите, отдавна бяха станали обикновени принудителни мероприятия народът се събираше, за да мине на медицински преглед или да получи пакет брашно. Изчезнали бяха овациите и дружните викове за и до да живее с вдигнати нагоре и умруци, които неизменно съпътстваха всички излизания пред публика в онези времена, когато народът все още вярваше в това, в което се опитваха да го убедят в сияйните върхове на Априлската революция, в светлото комунистическо бъдеще. Бачата не слушат речите, на тях им е интересно какъв ще е филмът. Както винаги ще прожектираме анимационни филми на английски и два документални на фарси и пушто. Тук обичат индийските игрални филми или кино, в което има много бой и стрелба. След киното – раздаване на подаръци. Докарали сме турби с брашно и детски играчки. Предаваме ги на председателя на кишлака – за да ги поделят между най-бедните и семействата на загиналите. След като публично се закле, че всичко ще е както трябва, той заедно с сина си се зае да влачи турбите от тях. «Как мислиш, ще ги раздаде ли?» Обезпокои се командирът на отряда. «Мисля, че не. Местните идваха да ни предупредят. Не му е чиста работата. Утре всичко ще е в дюкианите. Команда! До всички по колоната! Пригответе се за придвижване!» 112 готов за придвижване, 305 готов, 307 готов. На изпроводяк бачата ни засипват с град от камъни. Един ме оцелва. От благодарния афгански народ, казвам аз. Връщаме се в частта през Кабул. Витрините на някои дюкиани са украсени с надписи на руски. Най-ефтината водка. Всякакви стоки на всякакви цени. Магазин, братле за руските приятели. Търговците канят на руски – ватена фланела, варени дънки, сервис, побелелият граф за шестима, маратонки с велкро, ламена раета в синьо и бяло, поштандовете, наше кондензирано мляко, зелен грах, наши термоси, електрически чайници, дюшеци, одеяла. Отдавна съм си у дома, сънувам кабул. По планинските склонове са накачулени глинени къщички. Стъмва се. В тях светват лампи отдалече ти се струва, че пред теб се издига величествен небостъргач. Ако не съм бил там, нямаше веднага да се досетя, че това е само оптическа иллюзия. Върнах се оттам и след година напуснах армията. Виждали ли сте как блести щикът на лунна светлина? Не. Не можех повече да гледам това. Напуснах армията и постъпих в журналистическия факултет. Искам да пиша. Чета какво пишат другите. Калемата знаеш ли я? Лай лях и улям миягва Мухамед. Дост. Дост. Гладни войници. Дистрофици. Целите им тела в струпеи. А витаминоза. И отрупани с руска храна дюкяни. Бясно въртящите се зеници на умиращ, улучен от заблудено парче снаряд. Наш офицер до обесен афганец. Усмихва се. Какво да правя с това? Бил съм там. Виждал съм го, но за това никой не пише. Такава е една оптическа иллюзия. Щом не е написано, излиза, че все едно не е и било. Та, било ли е или не. Старши лейтенант, военен преводач, а аз малко отделни неща помня. Лични. Свои. С самолета летяхме 200 души. 200 мъже. Човекът сред масата в група, в стадо и човекът сам. Това са различни хора. Аз летях и мислех за това, какво ще видя там. Ще узная. Войната това е нов свят. И с напътствията на командира изкачване в планината. Ако паднеш, не викай падай мълчаливо като жив камък. Само така можеш да спасиш другарите си. Когато гледаш от висока скала, слънцето е толкова близо. Струва ти се, че можеш да го вземеш в ръце. Да го пипнеш. Преди армията прочетох книгата на Александър Ферсман Спомен за камъка. Помня, че ме поразиха думите. Животът на камъка, паметта на камъка, гласът на камъка, тялото на камъка, името на камъка. Не разбирах как може да се говори за камъка като за удушевен предмет. А там открих за себе си, че дълго можеш да съзерцаваш камъка, както водата или огъня. И с на сержанта. По животното трябва да се стреля с леко изпреварване, иначе то ще прескочи куршума ти. И побягащ човек също. Остава жив онзи, който стреля първи. Първи да му. Ясно. Ако е ясно, ще се върнете и всичките женки ще са ваши. Имаше ли страх? Имаше. Осапиорите в първите пет минути. Увертолетчиците, докато тичат към машината. При нас в пехотата, докато някой не стреля пръв. Изкачваме планината. Изкачваме от сутрин до късна вечер. Такава умора, че ти се гади и повръща ти се. Първо солово се наливат краката, после и ръцете ставите на ръцете започват да играят. Един падна. Не мога. Няма да стана. Вкопчихме се трима в него, влачим го. Зарежете ме, момчета. Застреляйте ме. Мамка му, щяхме да те застреляме. Ама си имаш майка в къщи. Застреляйте ме. Вода. Вода. Мъчите жажда. Още на половината път всички са опразнили манерките. Езикът се подава от устата. Виси, няма как да го набуташ обратно. И някак се успявахме и да пушим. Изкачваме се в планината до снеговете, търсим къде има вода от разтопен сняг. Пием от локвата, гризем леда с зъби. За таблетките хлор всички са забравили. Ампули с калиев перманганат ли? Допълзял си и ближеш снега. Отзад картечницата трака, а ти пиеш от локвата. Задавяш се да не вземат да те убият. И да не можеш да се напиеш. Мъртвият лежи по очи във водата, все едно пие. Сега съм като страничен наблюдател. Гледам нататък. Какъв съм бил? Не ви отговорих на главния въпрос. Как попаднах в Афганистан? Сам помолих да ме изпратят в подкрепа на волята за революция на афганския народ. Тогава даваха по телевизията, говореха по радиото, пишеха във вестниците за революцията. Звезда изгря на изток. Длъжни сме да помогнем, да подложим братско рамо. Стягах се да отида на война от по-рано. Занимавах се с спорт. Учех карате. Да удариш за първи път в лицето не е лесна работа. До изхрущяване. Трябва да минеш чертата и хряз. Първият убит. Афганско момче, към седем годишно. Лежеше, разперил ръце, като на сън. И до него разпореният търбух на вкочанен кон. Някак си го преживях, сигурно защото се бях начал на военни книги сещам се за нашите афгански песни. Бързаш за работа и изведнъж започваш да мърмориш. Отдадоха живота си. Защо и за кого, кажи? Защо в атака взводът тръгна под картечната стрелба? Оглеждаш се, дано никой да не те е чул. Ще решат, че си се прибрал от там чалнат или контузен. Пе. Афганистан, планински край красив и див. И проста заповед стани, върви, умри върнах се и две години на сън се погребвах. Или пък се будя със страх. Няма с какво да се застрелям. Приятелите се интересуваха. Награди имам ли? Ранявали ли, ли съм ме? Стрелял ли съм? Опитвах се да споделя онова, което съм почувствал. Никакъв интерес. Почнах да пия. Пиех сам. Третия тост за загиналите. За Юрка. А можех да го спася. Да го удържа. Заедно лежахме във военната болница в Кабул. Аз имах дръскотина на рамото, контузия, а той с откъснат крак. Там много момчета лежаха без крака, без ръце. Пият, пускат шегички. Там те са наред. Но не искат да се връщат в Съюза, до последно молят да ги оставят. В Съюза почва друг живот. В деня, когато трябваше да тръгнат към летището, Юрка си преряза вените в туалетната. Убеждавах го, вечер играехме шах. Юрка, не падай духом. Алексей Мересиев, чел ли си повест за истинския човек? Мен ме чака много красиво момиче. Понякога мразя всички, които срещам на улицата. Добре, че на митницата вземат оръжието, гранатите. Свършихме си работата, сега може и да не ни забелязват, а Юрка да го забравят. Нощем се будя и не мога да разбера, тук ли съм или съм там. Тук живея като страничен наблюдател. Имам жена, дете, прегръщам ги и нищо не чувствам, целувам ги и нищо не чувствам. Преди обичах гълъбите, утрото обичах. Всичко давам, за да си върна радостта. Редник, кашик, дъщеря ми си идва от училище и казва: Мамо, никой не вярва, че си била в Афганистан. Защо? питат. Кой е пратил майка ти там, а аз още не съм свикнала с цивилния живот? наслаждавам му се, не съм свикнала да не стрелят, да не те обстрелват, можеш да пуснеш чешмата и да изпиеш чаша вода, която не дъхти на хлор. Там хлябът е с хлор, кифличките с хлор, макароните, кашата, месото, компотът с хлор. Вече от две години съм си у дома. Помня как видях отново дъщеря ми. Ало останалото не се задържа в паметта, то е толкова дребно, и несъществено в сравнение с преживяното там. Ей, купихме си нова маса за кухнята, телевизор. А какво се е случвало тук? Нищо. Дъщерята растяла. Беше писала в Афганистан на командира на частта. Върнете ми по-бързо, мама, много ми е домачняло. Освен дъщерята, нищо друго не ме интересува след Афганистан. Там реките са приказно сини. Светло синя вода. Никога не съм мислила, че водата може да е с такъв небесен цвят алени макове, растат, както при нас маргаритките, макови огньове в подножието на планините. Високи горди камили наблюдават спокойно всичко като старци. На противопехотка, мина, се беше взревило магаренце, теглило към пазара каручка с портокали. Лежеше и ревеше от болка. Наша медицинска сестра го превързваше. Проклет да си Афганистан. След него не мога да живея спокойно. Да живея като всички останали. Прибрах се. Отначало съседките, приятелките, често искаха да ми идват на гости. Валя, ще наминем покрай вас за минутка. Разкажи какви са съдовете там, килимите какви са, вярно ли е, че има парцалки и видеотехника с купища, магнетофони, плеери. Какво си донесе? Може би нещичко ще ни продадеш. Оттам докараха повече ковчези, отколкото магнетофони. За тях са забравили. Проклет да си Афганистан дъщеря ми расте. Апартаментът ми е едностаен, малък. Там ни обещаха. Като се завърнете от дома, за всичко ще ви се отблагодарят. Ходих в взеха ми документите. Ранява на ли сте? Не, невредима се завърнах. Отвън цяла, а какво е отвътре, не се вижда. Ами тогава живейте като всички останали. Не, ние ви изпратихме там. На опашката за захар. Оттам си надонесоха какво ли не а тук драпат за права. Наредиха едновременно шест ковчега. Майор Ященко, лейтенантът и войниците. Лежат обвити в бели чаршафи. Главите не се виждат. Няма ги. Никога не съм мислила, че мъже могат така да крещят, да ридаят. Имам снимки. На лобното място поставяха обелиски от големи парчета от бомби и сичаха фамилиите върху камъните. Духовете ги хвърляха в пропаста, разстрелваха паметниците, Взривяваха ги, та никаква следа да не остане от нас. Проклет да си Афганистан. Дъщеря ми израсна без мен. Две години в училище интернат. Идвам си, учителката ми се оплаква. Тя има само тройки. Как да разговарям с нея? Тя вече е голяма. Мамо, вие там какво правехте? Там жените помагаха на мъжете. Познавах жена, която каза на един мъж: Ти ще живееш. И той оживя. Ще ходиш и той проходи. Преди това му взе писмото, което беше написал до жена си. Кому съм нужен без крака? Забравете за мен. Каза му. Пиши. Здравейте, мила ми жено и милия лочка и елешка. Как заминах там? Командирът ме извика. Трябва. Ние сме възпитани с тази дума, изработили сме си навик. В разпределителния пункт на гол дюшек лежи младо момиче и плаче. У дома си имам всичко – 400 на апартамент, годеник, любящи родители. Защо си дошла? Казаха, че тук е трудно. Трябва. Нищо не донесох оттам, освен спомените. Проклет да си Афганистан. Тази война за мен никога няма да свърши. Дъщерята вчера се върна от приятели. Мамо, когато казах, че си била в Афганистан, едно от момичетата не знам защо се засмя. Какво да й отговоря? Под офицер, началник на секретна служба, Страшно нещо е смъртта. Но има и по-страшни неща. Не казвайте пред мен, че сме жертви, че това е било грешка. Не произнасяйте пред мен тези думи. Не разрешавам. Красиво воювахме храбро. Защо ни се нахвърляте така? Аз знамето като жена съм го целувал. Стрепет. Така са ни възпитавали, че е нещо свято да целунеш знамето. Ние обичаме родината, вярваме й. Абе, абе, Нервно барабани с пръсти по масата, аз още съм там. Стреля под прозореца ауспух, зверски страх. Звън на щупено стъкло. В главата ми изведнъж става празно, празно, звънтяща празнота в главата. Телефонен звън за международен разговор, все едно някъде стрелят. Не желая да зачерпна всичко това, не мога да стъпча безсънните си нощи. Мъките си. Не мога да забравя студената тръпка по гърба в 50 градусова жега. Пътувахме с коли и ревяхме песни с цяло гърло. Подвиквахме, задирахме момичетата от камиона, всички ни се струваха красиви. Пътувахме весели. Попадаха и страхливци. Аз ще се откажа. По-добре затвор, отколкото война. На ти? Биеха ги. Издевателстваха над тях, те даже бягаха от поделението. Първия убит го извадих през люка, каза искам да живея. И умря. Абе, абе, след боя нетърпимо да гледаш красотата. Планините, люлеково синия пролом в мъглата. Наперена птица, иска ти се всичко да разстреляш. Стрелям. Стрелям във въздуха. Или ставаш тихичък, тихичък, нежен. Познато момче умираше дълго. Лежеше като дете, което едва що се е научило да говори, назоваваше и повтаряше всичко, което погледът му срещаше. Планини. Дърво. Птица. Небе и така до самия край. Млад царандой, това при тях е милиционер. Ще умра. Мен Аллах ще ме вземе на небето. А ти къде ще попаднеш? Къде ще попадна? Попаднах във военната болница. Баща ми ми дойде на свиждане в Ташкент. Щом са те ранили, можеш да останеш в Съюза. Как да остана, като приятелите ми са там? Той е комунист, но ходил на черква, палял свещица. Защо го правиш, татко? трябва някъде да вложа вярата си. Кого други го да молят и да се върнеш? До мен лежеше младеж. При него дойде майка му от Душанбе, донесе плодове, коняк. Искам синът ми да си остане в къщи. Кого да моля? Майко, дай по-добре да изпием коняка за наше здраве. Искам синът ми да си остане в къщи. Изпихме и коняка. Цяла каса. В последния ден чухме, на един от нашата стая му открили и язва на стомаха, пращат го в медико-санитарния батальон. Путка. Неговото лице го изтрихме от паметта си. За мен е или черно, или бяло. Сиво няма. Никакви полутонове. Не ни се вярваше, че някъде по цял ден вали дъжд, след който никнат гъби. Нашинските комари в Архангелск бръмчат над водата. Само обгорели грапави планини. Препечен бодлив пясък. Абе, абе! И върху всичко това, като върху голям чершав, лежат нашите окървавени войници. Всичко мъжко им е отрязано. Бележка. Вашите жени никога няма да родят синове от тях. А вие разправяте да забравим. Връщахме се, кой с японски магнетофон, кой штрака с музикални запалки, а някой в избеляла от пране лятна униформа и с празно дипломатическо куфарче. Красиво воювахме храбро. Наградиха ни с ордени. Казват, че нас, афганците, и без ордени ни разпознават по очите. Момче, в Афганистан ли си бил? А аз съм със съветско пълто, със съветски обувки. Редник, свързочник. Ами ако е жива, може и да е живо моето момиче, ала някъде далеч. Ще се радвам където и ще да е, само да е жива. Така си мисля, толкова ми се иска да е така, много ми се иска. И ето, сънувах сън. Ето. Тя си идва от дома. Взема стол, и сяда посред стаята. Косите й са дълги, много красиви, разпилели са се по раменете. Тя ги отметна тъй, с ръка, и казва, «Мамо, защо не спираш да ме викаш? Та ти знаеш, че не мога да дойда при тебе. Тук си имам мъж, две деца, имам си семейство». И аз още на сън веднага си помислих, беше минало около месец, откакто я погребахме, и ми мина през ум, ами ако не е убита, а са я отвлекли, това ми беше отехата. От Случваше се да вървим по улицата и да се обръщат след нея. Тя е висока и тези лещи се коси. И ето, получих потвърждение, че предположението ми е вярно. Тя е жива някъде. Аз съм лекар. Цял живот съм смятала, че това е свята професия. Много я обичах, затова увлякох и дъщеричката ми. А сега се проклинам. Да не беше с тази професия, щеше да си остане от дома и да е жива. Сядаме вечер. Гледаме телевизия. Седим, мълчим, понякога по цяла вечер дума не обелваме. Само когато започнат да пеят, аз се разплаквам, а мъжът ми започва да стене и се маха. Не можете да си представите какво ми е тук, в гърдите. Сутрин трябва да тръгваш за работа, а не можеш да се надигнеш. Такава болка. Понякога си мисля, че няма да стана и да изляза. Ще лежа. Ще чакам да ме отведат при нея. Да ме повикат имам богато въображение и постоянно съм с нея, в моите блянове никога нищо не се повтаря. Дори чета заедно с нея. Вярно, сега чета книги за растенията, за животните, за звездите. За хората не обичам за човешките работи. Пролетта дойде. Мислех си, че природата ще ми помогне. Излязохме извън града. Теменушките цъфтят по дърветата, едва на пъпили листенца, а аз се разкрещях така ми подействаха природната красота, радостта на живото. Започнах да се боя от хода на времето, то ми я отнема, отнема спомена за нея. Подробностите изчезват. Думите. Какво казваше, как се усмихваше. Събрах космите, останали по костюма и сложи ги в котийка. Мъжът ми попита. Какво правиш? Нека ги има. Нея вече я няма. Понякога си седял дома. Мисля, и изведнъж чувам ясно: Мамо, не плачи. Огледам се, няма никого. Продължавам да си спомням. Ето я лежи. Ямата вече е изкопана. Земята вече е готова да я приеме. А аз стоя пред нея на колене. Дъще, мила моя. Дъще, скъпа моя. Как се случи това? Къде си? Къде отиде? Но тя още е с мен, макар и да лежи в ковчега. Ала скоро ще легне в земята. Помня онзи ден. Тя се върна от работа и каза: Днес ме извика главният лекар и се умълча. И какво? Още нищо не бях чула в отговор на въпроса си, но вече ми призляваше. В нашата болница е дошло нареждане да пратят един човек в Афганистан. И какво? Нужна е именно операционна сестра. А тя работеше като операционна сестра в кардиологията. И какво? Бях забравила всички други думи. Повтарях едно и също. Съгласих се. И какво? Все някой трябва да отиде. А аз искам да попадна там, където е трудно. Вече всички знаеха. И аз също, че се води война, лее се кръв. Заплаках, но не можах да кажа не. Тя щеше да ме погледне строго. Мамо, а ми хипократовата клетва, няколко месеца си подготвя документите. Донесе ги и показа характеристиката. Там пишеше правилно разбира политиката на партията и правителството. А аз все още не вярвах. Говоря за нея. И ми става по-леко. Все едно е тук. Утре ще я погребваме. Тя още е с мен. А може би е жива някъде. Бих искала само да знам. Каква е сега? Косите и дълги ли са? С каква ли блузка е облечена? Всичко ми е интересно. Душата ми се захлопна. Не искам да виждам хора. Обичам да съм сама тогава разговарям с нея, с моята светочка. Само някой да влезе и всичко се нарушава. Никого не искам да пускам в този свят. Майка ми идва при мен от село, но даже с нея не искам да споделям. Само веднъж при мен дойде една жена. От работата ми, та, нея не я пусках до късно вечерта, стояхме заедно. Мъжът и вече се притесняваше, че ще затворят метрото. Нейният син се върна от Афганистан. Станал е като малко дете. «Мамо, ще пека с теб пирог. Мамо, ще дойдат с теб в перачницата». Страх го е от мъже, само с момичета дружи. Хукнала при лекаря. Лекарят казал, «Потърпете, ще мине». Сега такива хора са ми по-близки, по-родни. Искаше ми се да се сприятеля с нея, с тази жена. Но тя повече не дойде при мен, гледаше портрета на Светочка и непрекъснато плачеше. Но аз нещо друго исках да си спомня. А какво исках да си спомня? А, да. Как тя си дойде за първи път в отпуска? Не, все още за това как я изпратихме, как замина. На гарата дойдоха всичките и приятели от училище, колегите от работата. И един стар хирург се наведе и и целу на ръцете. Такива ръце повече няма да срещна. Дойде си в отпуска. Слабичка, дребничка. Три дена спа. Стане, хапне и заспи. Пак стане, пак хапне и пак заспи. Светочка, как си там? Всичко е наред, мамо. Всичко е наред. Седи, мълчи и тихичко се усмихва сама на себе си. Светочка, какво ти е на ръцете? Не познах ръцете й, бяха станали като на 50 годишна. Там, мамо, има много работа. За ръцете си ли да мисля? Представяш ли си? Готвим се за операция, мием си ръцете с мравчена киселина. А един лекар идва при мен и казва, вие какво не ви ли е жал за бъбреците ви? За бъбреците си се загрижил. А до него умират хора. Но ти не се притеснявай. Доволна съм, там се нуждаят от мен. Замина три дена по-рано. Извинявай, мамо, при нас в медикосанитарния батальон са останали само две сестри. Лекари има достатъчно, но сестрите са малко. На момичетата дъх няма да им остане. Как да не замина? помоли баба си. Тя много я обичаше скоро ще стане на 90 години. Само не умирай. Дочакай ме. Отидохме при баба и на вилата. Беше застанала до голям розов храст и светочка я молеше. Само не умирай. Дочакай ме баба и взе, тъй отряза всички рози. С този букет замина тя. Трябваше да стане в 5 часа сутринта. Будя я, а тя, мамо, още не съм се наспала. Струва ми се, че сега сънят никога не ми достига. В таксито отвори чантата си и яхна. Забравила съм си ключа от къщи. Нямам ключове. Ще се върна. Ами ако се случи да не сте си у дома. После намерих ключовете в старата и поличка. Исках да и ги пратя в колет, да не се притеснява. За да си има ключове от в къщи. Ами ако е жива, разхожда се някъде, смее се. Радва се на цветята. Тя обичаше розите. Сега отивам при нашата баба. Тя още е жива защото света е помоли. Само не умирай. Дочакай ме. Ставам нощем. На масата букет рози. Предишната вечер ги отрязала. Две чашки чай. Защо не спиш? Ние са Светланка. Тя винаги я наричаше Светланка. Пием чай. А аз я сънувам и на сън си казвам. Ще отида да я е целуна. Ако е топла, значи е жива. Отивам да я е целуна. Топла е. Значи е жива. Дали пък не е жива някъде? На друго място. На гробището седя край гроба й. Минават двама военни. Единият се спря. Ох! Нашата света! Погледни. Забелязаме. Вие майка или сте? Хвърлих се към него. Познавали сте светочка, а той се обръща към приятеля си. При обстрела й откъснаха и двата крака. И умря. При тези думи се разкрещях силно. Той се оплаши. Вие нищо ли не знаехте? Простете ми! Простете! И избяга. Повече не го видях. Не съм го и търсила. Седя край гроба. Минава майка с деца. Чувам. Що за майка е това? Как е могла в днешно време да пусне на война единствената си дъщеря? При мен на паметника е издълбано, на единствената ми дъщеричка. Да си даде момичето, как смеят, как могат. Та тя е давала клетва, та тя е медицинска сестра, на която хирурзите й целуваха ръцете. замина, за да спасява хора, техните синове, хора, крещя в душата си. Не се отвръщайте от мен. Постойте с мен край гроба. Не ме оставяйте сама. Майка, Афганистан, мамицата ти. Афганистан, приятелят ми взема вестника, че те, съветски войници, освободени от плен, дадоха интервю на западни журналисти. И започва да псува. Ти какво? Аз всичките би ги пратил на разстрел. Лично щях да ги разстрелям. На малко ли кръв сме се нагледали? Не ти ли стигна? За предателите не ми е жал. На нас ни откъсваха ръцете, краката, докато те са разглеждали небостъргачи в Нью Йорк. Говорили са по гласът на Америка. А там той ми беше приятел. Пеехме и краешник хляб, и той поделен. Мълчи. Мразя. Мразя. Кого? Какво не е ясно? Тук аз загубих приятел, а не на война. Търси си думите, вече си нямам никого. Нямам други приятели. Сега всички са се пръснали и си седят в дубките. Пари изкарват. Мамицата ти, Афганистан. По-добре да бях пукнал. Щяха да сложат памет на плоча на училището ми. Щяха да ме направят герой. Момченцата мечтаят да са герои. Аз не исках. Вече бяха изпратили части в Афганистан, но аз още нищо не знаех. Не ме интересуваше. По това време изживявах първата си любов, бях си изгубил ума. А сега ме е страх да докосна жена, даже когато се бутам сутрин в претъпкания тролей. Разбирате ли? Не ми се получава с жените. Приятелката ми ме напусна. Любимата ми. Две години живяхме с нея. През този ден изгорих чайника. Той гореше. А аз седях и гледах как почернява. Случват ми се такива неща пълно изключване, изпадам от реалността. Тя се връща от работа, усеща миризмата. Какво си изгорил? Чайника. Трети вече. А ти знаеш ли как мирише кръвта? След 2-3 часа замирисва така, както миришат запотени подмишници. Неприятно едно такова. Миризмата на огъня е по-хубава. Тя заключи вратата и си тръгна. И вече една година не се връща. Започнах да се страхувам от тях. Те, жените, са съвсем различни хора. Абсолютно различни. И точно за това са нещастни с нас. Ще ви слушат, ще ви казват да и нищо няма да разберат. Какво ти добро утро? Ти пак викаше. Пак цяла нощ вика. Плачеше сутрин тя. А аз не й разказах всичко. Не й разказах за възторга на вертолетчиците, които бомбардират. Момчетата се хваляха колко хубаво гори кишлакът. Особено нощем лежи ранен, наш войник. Умира. И вика майка си или своята приятелка. До него лежи ранен дух и тя ги прибирахме. И вика майка си и своята приятелка. То афганско име, то руско. Какво ти добро утро? Ти пак крещя. Страх ме от теб. Не знае. Тя не знае как загина нашият лейтенант. Видяхме вода, спряхме колите. Стой! Всички на място извика лейтенантът и показа мръсен вързоп, който лежеше край ручия. Мина. Сапьорите тръгнаха напред. Вдигнаха мината, а тя захленчи. Дете, мамка ти Афганистан. Какво да го правим, да го оставим, да го вземем със себе си? Никой не го е карал, лейтенантът се беше самопоканил. Не бива да го зарязваме. Ще умре от глад. Ще го откарам в кишлака. Наблизо е. Чакахме ги цял час, а пътят с кола до там и обратно беше 20 на минути. В пясъка лежаха: лейтенантът и шофьорът. Посред кишлака. Жените ги бяха убили с мотики. Какво ти добро, утро? Ти пак крещеше. А после ми се нахвърли с умруци, извими ръцете. Понякога не си спомням фамилното си име, адреса и всичко, което ми се е случвало. Идваш на себе си. И все едно започваш отново да живееш. Но неуверено. Излизаш от къщи и веднага ти хрумва. Заключих ли вратата? Или не я заключих? Изключих ли гъста? Или не? Лягам да спя, ставам и проверявам. Навил ли съм часовника за сутринта? Или не съм? Сутрин тръгвам за работа, срещам съседите. Казах ли им добро утро или не? Киплинк е писал. О, изток е изток и запад е запад. И вечно ще бъде така дордето за съд над небе и земя. Бог не простре ръка, но няма ни изток, ни запад, ни юг. Граница, род, баща, застанели мъж срещу истински мъж. Даже на край света, 25. Аз помня. Тя ме обичаше. Плачеше. Ти си излязал от ада. Аз ще те спася. А аз се бях измъкнал от бонището. Като заминавах за Афганистан, жените носеха дълги рокли, Върнах се. Всичките са скъсо. Непознати сами. Молех я да облича дълго. Смееше се. После се сърдеше. Намрази ме. Затваря очи и повтаря стиховете, но няма ни изток, ни запад, ни юг. Граница, род, баща, застанели мъж срещу истински мъж. Даже на край света. За какво говорех? А? За дългите рокли на приятелката ми. Те висят в шкафа, тя не ги взе. А аз си пиша стихове. Афганистан, твоята мама. Харесва ми да разговарям сам с себе си. Сержант, разузнавач, цял живот съм бил военен. За другия живот знам само от разказите. Професионалните военни си имат своя психология. Справедлива ли е войната? Или несправедлива, не е важно. Където са ни пратили нас, там е справедлива нужна. Когато ни изпращаха, и тази война беше справедлива. Така мислехме, аз самият стоях сред войниците и говорех за защита на южните граници. Идейно ги подковавах. Два пъти седмично политически занятия. Нима можех да кажа, аз се съмнявам. Армията не търпи свободомислие. Поставили са ви в строя и от тук нататък действате само по команда. От сутрин до вечер. Команда. Стани. Ставаме. Команда. Строй се за физария адка. Наляво бегом марш правим фи зарядка. Команда. Разпръсни се из гората. Пет минути за подготовка. Разпръсваме се. Команда. Намя е сто. Никога не съм виждал в казарма окачен портрета на Е, например на кого? Примерно на Циолковски или на Лев Толстой. Нито веднъж не съм го виждал. Висят портрети на Николай Гастело, на Александър Матросов. На героите от Великата отечествена война. Веднъж аз, още бях младши лейтенант, окачих в стаята си портрет. От някакво списание го изрязах на Ромен Рулан. Влиза командирът на частта. «Кой е тоя?» «Ромен Рулан, френски писател, другарю полковник. Този французин незабавно да се махне. Какво, наши герои нямаме ли си?» «Другарю подполковник. Крагом марш в склада и да се върнеш с Карл Маркс. Ама той е немец. Млък!» Две денонощия арест. Какво общо има тук, Карл Маркс? Аз самият стоях пред войниците и говорех. Ама той е струк, за какво става? Та той е от чужбина. За какво става тая кола с чуждестранна марка? Та тя по нашите пътища ще се разпадне. Най-доброто в света всичко е наше. Нашите стругове, нашите коли, нашите хора. И чак сега се замислям. Защо най-хубавият струк да не може да е в Япония? най-хубавите нейлонови чорапи, във Франция най-хубавите момичета, в Тайван, а вече съм на 50 години. Сънувам, че съм убил човек. Той застана на колене, на четири крака. Глава не вдигаше. Лицето му не се вижда, те всичките са с едно лице. Спокойно стрелях в него, спокойно видях кръвта му. Разкрещях се чак, когато се събудих и си припомних съня си. Тука вече бяха писали, че е политическа грешка, наричаха тази война Брежневска авантюра, престъпление, а ние трябваше да воюваме и да умираме, и да убиваме. Тука пишеха, а там загиваха. Не съдете, за да не бъдете съдени. Какво защитавахме? Революцията? Не, аз вече не мислех така, вече се разкъсвах вътрешно. Но се самоубеждавах, че защитаваме нашите военни градчета, нашите хора. Горят полетата с урис, запалили са ги трасиращи куршуми пръщи и незабавно изгаря. На войната й помага и жегата. Декханите, селените, тичат, събират от земята изгорялото, опеченото. Никога не съм виждал афганските деца да плачат, да хленчат. Децата са по-леки, по-малки. Няма как да познаеш на колко години са. Широки панталонки, изпод тях стърчат хилави крачета. През цялото време имаш чувството, че някой иска да те убие. Ловото е глупаво, и до сега не знам свиквали се с това, а дините, пъпешите там са като табуретки. Боднеш ги с штика, разпадат се. Толкова е лесно да умреш. По-трудно е да се убива. За мъртвите не се говореше. Такива бяха правилата на играта, ако може да се каже така. Готвиш се за нападение на дъното на куфара. Писмо до женати. Прощално. Аз написах пистолетът ми да се пробие с бургия и да се предаде на сина ми. Боят започва, а магнетофонът се дере. Забравили сме да го спрем. Гласът на Владимир Висоцки. В жълтата гореща Африка, в централната й част, внезапно извън графика. Случи се нещастие. Рече слонът слисано. Иде май потопът. Значи, там жираф един се влюбил в антилопа. И душманите въртяха Висоцки. Мнозина от тях бяха учили у нас, завършили съветски институти. С съветски дипломи. Нощем в засада чувахме и при тях. Приятел мой замина в Магадан. Свалете шапки, шапките свалете. Замина сам, замина сам. Не под арест, не под арест. Те гледаха в планините наши филми. За Котовски, за Ковпак. У нас се учеха да воюват с нас. На партизанска война. От джобовете на убитите наши хлапета бадех писма. Снимки. Таня от Чернигов. Машенка от Псков фотографии, правени в провинциалния ателиета. Всичките еднакви. Наивни надписи по фотосите. Отговор от тебе чакам, както славя и чака лято. С поздрав полети, с отговор се върни. Лежаха на моята маса като колода карти, лицата на обикновени руски момичета. Не мога да се върна в този свят. Да живея. Просто да живея. Тясно ми е тук. Бунтува се адреналинът в кръвта ми липсват ми остротата на усещанията, презрението към живота. Започнах да боледувам. Лекарите ми поставиха диагноза. Стесняване на кръвоносните съдове. А аз имам своя диагноза. Афганска. Нужен ми е ритъм, онзи ритъм, да се хвърля в бой, да рискувам да браня. И сега искам да ида там, но не знам какво ще почувствам. Ще нахлуят видения, картинки. Разбита, изгоряла техника по пътищата танкове, БТРи. Нима това е всичко, което е останало там от нас. Отидох на гробището. Исках да обиколя афганските гробове. Срещна ме нечия майка. Върви си, командире. Ти си побелял, но си жив. А синчето ми е в земята. Синчето ми дори веднъж не се беше бръснало. Неодавна умря мой приятел, воюваше в Етиопия. Увредил си бъбреците в онази жега. Всичко, което бе узнал, си отиде с него а друг, другар, разказваше как попаднал във Виетнам. Срещал съм и от онези, дето са ги пращали в Ангола, в Египет, в Унгария през 56-та, в Чехословакия през 68 ма Разговаряхме помежду си. Всичките сега отглеждат тряпа на вилата. Ловят риба. Аз сега съм пенсионер. По инвалидност. В Кабулската военна болница ми махнаха единия бял дроб. Сега и другият взе да се скапва. Нужен ми е ритъм. Нужно ми е с нещо да се захвана. Чувам, край Хмелницки, имало военна болница, там лежат онези, от които близките са се отказали, и онези, които не са поискали да се върнат у дома. Оттам едно момче ми пише, лежа без ръце, без крака, будя се сутрин и не знам какво съм, човек или животно. Друг път ми се ще да ми или да лая. Стискам зъби. Искам да отида да го видя. Занимание си търся. Нужен ми е ритъм, такъв ритъм, че да има бой. Но не знам с кого да се бия. Вече не мога да застана пред моите хлапета и да започна да агитирам. Ние сме най-добрите, ние сме най-справедливите. Но твърдя, че такива искахме да бъдем. Ала не се получи. Друг въпрос е защо? Защо пак не се получи? Майор, командир на батальон. Обработка да ласт, сервайвер с вайпер. 2019, ние сме чисти пред родината, аз честно изпълних войнишкия си дълг. Каквото и да крещите вие тук сега. Да преиначавате и да преразглеждате. А какво да правим с такива чувства, като чувството за родина, за дълг? Родината за вас е празен звук, просто думи. Ние сме чисти. Какво завзехме там, какво докарахме от там? Товар 200, ковчезите с наши другари. С какво се здобихме? С болести от хепатит до холера. Ранявания, инвалидност. Няма за какво да се кая. Аз помагах на братския афгански народ. Обеден съм. Тези, които бяха там с мен, също са искрени, честни момчета. Те вярваха, че са дошли на тази земя с добро, че те не са погрешни фронтоваци от погрешна война. А на някои им се ще да виждат в нас наивни глупачета, пушечно месо. Защо? С каква цел? Търсят истината. Но не забравяйте библейските слова. Помните ли, че Исус на разпита при Пилат е казал: Аз за това се родих и за това дойдох на света, за да свидетелствувам за истината? Пилат на свой ред го попитал: Що е истина? Въпросът останал без отговор. Аз си имам своя истина. Своя. В нашата, може би, наивна вяра ние бяхме девствено чисти. Мислихме си: Новата власт дава земя, и всички трябва с радост да я приемат. И изведнъж селянинът не взема земята. Абе ти какъв си, бе че да раздаваш земя, която принадлежи на Аллах. Аллах отмерва и дава. Мислехме си, ще построим МТС, машинно-тракторни станции. Ще им дадем трактори, комбайни, косачки и целият им живот ще се промени. Хората ще се променят. И изведнъж те унищожават МТС-тата взривяват нашите трактори, все едно са танкове. Мислехме си, във века на космическите полети е смешно да се мисли за Бог. Нелепо е. Изпратихме в космоса афганско момче. Ето на, вижте, то е там, където е вашият Аллах. И изведнъж, непоклатимата спрямо цивилизацията и ислямска религия. Можеш ли да воюваш с вечността? Малко ли неща си мислехме? Но така беше. Беше, и тази толкова специална част от нашия живот. Аз я пазя в душата си, не искам да я разрушавам. И няма да дам да я зацапат цялата с черен цвят. Ние там в бой се покривахме един друг. Опитайте се да застанете под вражески куршум. Това не се забравя. А това, как се върнах, исках да се прибера от дома, изненадващо, но се притесних за майка ми. Позваних. Мамо, жив съм, на летището съм и там, от другия край на жицата, слушалката падна. Кой ви е казал, че сме изгубили войната там? Тук, у дома, я загубихме. В Съюза. А колко красиво можеше да се завърнем. Обгорели, опърлени. Много узнали и преживели. Но не ни позволиха. Тук не ни дадоха права, не ни дадоха дело. Всяка сутрин на обелиска, на мястото на бъдещия паметник на загиналите войни интернационалисти, някой окачва плакат. Служете го до генералния штаб, а не в центъра на града. Братовчет ми, който е на 18 години, не иска да ходи войник, да изпълнявам нечии глупави или престъпни заповеди, да стана убиец. Гледа на криво моите бойни отличия. А на мен, като бях на неговите години, сърцето ми замираше, когато дядо ми си обличаше празничното сако с ордените и медалите. Докато ние воювахме там, светът се промени. Що е истина? В нашия пететажен блок живее старица. Лекарка. На 75 години е. След всичките днешни статии, разобличения, изявления. След всичката тази истина, която се стовари върху нас, тя се побърка. Изключва телевизора, когато говори Горбачов. Отваря си прозореца на първия етаж и крещи «Да живее Сталин!» «Да живее комунизмът!» светлото бъдеще на човечеството. Всяка сутрин я виждам, не я закачат. Тя не пречи на никого. Понякога ми се струват, че по нещо приличам на нея. Приличам мамицата му, но пред родината сме чисти. Редник, артилерист, на вратата се звъни. Изтичвам навън, няма никой. Ахнах, дали синчето ми не си е дошло? След два дена на вратата чукат военни. Какво сина ми го няма ли? Веднага се досетих аз. Да, вече го няма. Стана тихо-тихо. Паднах на колене в антрето пред огледалото. Боже, Боже, Божичко! На масата стоеше писмото, което не бях дописала. Здравей, синко! Прочетох твоето писмо и се зарадвах. В това писмо вече няма нито една граматична грешка. Има две синтактични, като миналия път. Според мен е въвеждаща дума. А съюзът, тъй като е сложен. В изречението ще направя така, както е казал баща ми, е нужна запетая. А във второто изречение, според мен, вие няма да се срамувате от мен, запетаята е излишна. Не се сърди на майка си. В Афганистан е горещо, синко, пази се да не настинеш. Ти все настиваш. На гробището всички мълчаха. Имаше много хора, но всички мълчаха. Аз стоях с отвертката, не можеха да ми я вземат. Дайте да отворя ковчега. Дайте ми да видя сина си. Исках да отворя цинковия ковчег с отвертка. Мъжът ми искаше да се самоубие. Няма да живея. Прощавай, майко, но повече няма да живея, увещавах го. Трябва да сложим паметник, да го оградим с плочки, както е при другите. Той не можеше да спи. Казваше. Легна ли да спя? Синът ни идва. Целуваме, прегръщаме. Според старинния обичай пазих само на хляб през всичките 40 дни. След погребението. След три седмици се разпадна на ситни парченца. Значи семейството ще пропадне. Окачих изкъщи всичките снимки на сина ни. Така ми е по-леко, а на мъжа ми му е тежко. Свали ги, той ме гледа. Сложихме паметник. Хубав, от скъп мрамор. Всичките пари, дето ги събирахме за сватбата на сина, отидоха за паметника. Оградихме гроба с червени плочки и посадихме червени цветя. Гергини. Мъжът ми бояди са оградата. Всичко направих. Синът ни няма да се сърди. Сутринта ме изпрати на работа. Взе си довиждане. Идвам си от смяна. Той виси в кухнята на въже, точно срещу снимката на сина ни, любимата ми. Боже, Боже, Божичко! Кажете ми вие, те герои ли са или не? Защо търпя такава мъка? Какво ще ми помогне да преживея тази мъка? Друг път си мисля. Герои са. Той не лежи там самичък. Десетки. Лежат в редици на градското гробище. Там на всеки празник гърмят воински салюти. Тържествени речи. Носят цветя. Там приемат пионери. А друг път проклинам правителството, партията. Нашата власт? Макар и да съм комунистка. Но искам да знам защо. Защо увиха в цинк моя син? Себе си проклинам. Аз съм учителка по руска литература. Самата аз го учех. Дългът си е дълг, синко. Той трябва да се отдаде. Проклинам всички, а сутрин тичам на гроба, моля за прошка. Прости ми, синко, че така говорех. Прости ми, майка, получих писмо. Не се тревожи, ако няма писма. Пиши ми на стария адрес. Два месеца мълчание дори не ми мина през че той е в Афганистан. Стягах куфара да отида при него на новото място, дето служи. Той пишеше, че се пече на слънце, лови риба. Прати снимка, седи на магаренце, колената му на пясъка. За нищо не се досещах, докато не си дойде за първи път в отпуска. Тук си призна, идва от война. Приятелят му загинал. Преди това почти не си играеше с дъщеря си, у него нямаше особени бащински чувства – може би защото тя още беше съвсем малка. А сега, като си дойде, с часове седи и гледа детето. А в очите му такава тъга, че страх ме хваща. Сутрин стане, отведе я на градина. Обичаше да я слага на раменете си и да я носи. Живеехме в Кострома, красив град. Вечер сам я взема. Ходехме на театър, на кино, но най-много от всичко му се искаше да си седи от дома, да гледа телевизия, да разговаря. В любовта стана алчен. Отивам на работа или готвя в кухнята. На него и това време му се свиди. Остани с мен. Днес може и без кюфтета. Поискай отпуска, докато съм тук. Дойде денят за отлитане. Той нарочно закъсня за самолета. Та още два дена да сме заедно. Последната нощ беше толкова хубаво, че се разплаках. Аз плача, той мълчи, само гледа, гледа. А после казва. Тамарка, ако имаш друг. Не забравяй и това. Аз. Ти си се побъркал. Теп никога няма да те убият. Аз толкова те обичам, че никога няма да те убият. Засмя се. Не искаше други деца. Като се върна. Тогава ще родиш. Какво ще правиш сама с тях? Научих се да чакам. Но видях ли погребален автобус. Ми ставаше лошо. Готова бях да крещя, да плача. Дотичам вкъщи, ако имаше икона. Щях да коленича и да се моля. Спасете ми го! Спасете го! В този ден аз отидох на кино. Гледам екрана и нищо не виждам. Вътрешно непонятно безпокойство. Някъде ме чакат, трябва някъде да отида. Едва дочаках края на прожекцията. По това време очевидно е имало бой. Още седмица нищо не знаех. Даже получих две писма от него. Обикновено се радвах, целувах ги, а пък сега се натъжих. Колко още ще те чакам? На деветия ден, в 5 часа сутринта, дойде телеграма. Просто ми я пъхнаха под вратата. Телеграмата беше от родителите му. Пристигай. Петя загина, веднага се разкрещях. Събудих детето. Какво да правя? Къде да отида? Пари нямаше. Тък му в този ден трябваше да дойде дипломата му. Помня, завих дъщерята с червено одеяло, излязох на пътя, автобусите още не бяха тръгнали. Спрях такси. Към летището казвам. Отивам към парка и затваря вратата. Мъжът ми загина в Афганистан. Мълчаливо слиза от колата, помага ми да седна. Отбиваме се при една приятелка, вземам пари на заем. На летището няма билети до Москва, а мен ме е страх да извадя телеграмата от чантата и да я покажа. Ами ако не е истина, ако е грешка, ако... Главното е да не произнасяш това на глас. Плачех и всички ме гледаха закараха ме до Москва със селско-стопански самолет. През нощта долетях в Минск. Трябваше да продължа до стария дороги. Таксиметровите шофьори не искат да пътуват. Далече е 150 км. Моля се, умолявам. Един се съгласи. Дай 50 рубли и ще те закарам. Дадох му всичко, което ми беше останало. В два часа пристигам в къщата. Всички плачат. Може пък да не е вярно. Вярно е Тамара. Вярно е. Сутринта отиваме във военното окръжие. Отговорът е военен. Ще ви съобщим, когато го докарат. Чакаме още две денонощия. Звъним до Минск, елате да си го приберете. Пристигаме, а в областното военно окръжие казват: "Погрешка, са го откарали в Барановичи." Това са още 100 км, а автобусът ни не е зареден. В Барановичи на летището няма никого от началството, работният ден е приключил. В будката седи пазач. Пристигнахме. Ето там, показва той с ръка, има някакъв съндък. Погледнете. Ако е вашият, вземайте го. Насред полето стоеше мръсен съндък, на него стебешир беше написано «Старши лейтенант Довнар». Откъртих дъщицата на онова място, където в ковчега има прозорче. Лицето е цяло, но лежи небръснат и никой не го е умил. Ковчегът му е тесен. Миризма нетърпима миризма. Не може да се наведеш, да го целунеш. Така ми върнаха мъжа. Коленичих пред онова, което някога ми бе най-скъпото. Най-любимото. Това бе първият ковчег в село Язъл, в Стародорожския район на Минска област. Хората служа с ужас в очите. Никой не разбираше какво става. Приближих дъщеря ни да се сбогува, беше на 4 годинки и половина. Тя започна да вика. Татко черен. Страх ме е татко черен спуснахме ковчега в гроба едва бяха успели да издърпат везените кърпи с които го спускаха и изведнъж страшен гръм и град помня град като бял чекал се посипа под цъфналия люлек скърца под нозете самата природа беше против дълго не можех да си тръгна от неговия дом защото тук беше душата му майка му и баща му вещИТЕ му маса ученическа чанта велосипед аз се вкопчвах във всичко, в което можех. Вземах вещите му в ръце. Всички в къщата мълчаха. Струваше ми се, че майка му ме мрази. Аз съм жива, а него го няма. Аз ще се омъжа, а сина и няма да го има. Тя е добра жена, но в онези дни беше обезумяла. Погледът ти е тежък, та тежък. Сега ми казва, Тамара, омъжи се, а тогава се страхувах, погледите ни да се срещнат. Баща му едва не се побърка такова момче бастисаха. Убиха го. С майка му го убеждавахме, че Петя са го наградили с орден. Че Афганистан ни е нужен, защита на южните граници. Той не слушаше мръсници. Мръсници. Най-страшното дойде после. Най-страшното. Да свикна с мисълта, че не трябва да чакам, няма кого да чакам. Но аз дълго чаках. Преместих се в друго жилище. Сутрин се будех плувнала в пот от ужас – Петя ще си дойде, а ние с Одеска живеем на друг адрес. Не можех да проумея, че вече съм сама и ще бъда сама. По три пъти на ден надничах в почтенската котия. При мен се връщаха само моите писма, които той така и не беше получил, с печат получателят вече не живее на този адрес. Намразих празниците. Престанах да ходя на гости. Останаха ми само спомените. Спомнях си най-хубавото. Най-първото. На първия ден с него танцувахме на втория се разхождахме в парка. На третия ден от запознанството ни той ми предложи да се омъжа за него. Аз си имах годеник. Молбата за сключване на брак вече беше подадена в съвета. Казах му за това. Замина и ми пишеше писма с големи букви на по цяла страница. А, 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 през януари ми обеща, ще дойда и ще се оженим. Аз не исках да се омъжвам през януари. Исках сватба през пролетта. В двореца на бракосъчетанията. С музика с цветя. Сватбата беше през зимата в моето село. Смешно и набързо. На кръщение, Господне, когато се гадае, сънувах сън. Разказвам сутринта на майка ми. Мамо, видях красиво момче. Стоеше на моста и ме викаше. С военна униформа. Но когато се приближих до него, той започна да се отдалечава, да се отдалечава и съвсем изчезна. Не се омъжва и за военен. Сама ще си останеш, предсказа майка ми. Той си дойде за два дена. Да вървим в съвета, още от Прага. В сел съвета ни погледнаха. Защо вие да чакате два месеца? Отивайте за коняк. След час бяхме мъж и жена. Навън, Виелица. С какво такси ще закараш младоженката? Ей сега. Вдига ръка и спира трактор Беларус. Години наред сънувах как се срещаме. Возим се на трактора. Трактористът Бибипка. А ние се целуваме. Осем години, откакто го няма. Осем. Често го сънувам. На сън непрекъснато го умолявам. Ожени се за мен още веднъж. Той ме отблъсква. Не, не. Жал ми е за него не само защото това беше мъжът ми. Какъв мъж. Какъв красив мъж. Голямо, силно тяло. По улиците след него се обръщаха, а не след мен. Мъчно ми е, че не му родих син. А можех. Моля го. Той се страхуваше. Дойде си в отпуска за втори път. Не прати телеграма. Не предупреди. В жилището ни – никой. Приятелката ми имаше рожден ден, аз бях там. Той отвори вратата, силна музика смях. Седна на една табуретка и заплака. Всеки ден ме чакаше от работа. Идвам при теб, а коленцата ми треперят. Като на любовна среща спомням си как отидохме на реката, пекохме се, къпахме се. Седяхме на брега, бяхме запалили огън. Ти знаеш ли как не ми се иска да загина за чужда родина? А през нощта Тамарка не се омъжва и пак. Защо говориш така? Защото много те обичам. И не мога да си представя, че ще си с друг. Дните летяха бързо. Появи се някакъв страх. Страх имаше. Даже оставяхме дъщерята при съседите, за да сме повече време само двамата. Витаеше не точно предчувствие, но някаква сянка. Очерта се сянка. Оставаше му още половин година. Вече му подготвяха смяна в Съюза. Понякога ми се струва, че съм живяла дълго-дълго, макар и спомените да са едни и същи. Знам ги на изуст. Дъщерята беше малка, идва си от градина. Днес разказвахме за татковците си. Аз казах, че татко ми е военен. Защо? Ами те не попитаха има ли го, няма ли го. Питаха какъв е. Попорасна. Когато и се сърдя за нещо, ме съветва. Маме, вземи се омъжи. Какъв татко би искала? Искам си моя татко. А ако не е твоят, какъв да е? Да прилича на него. Останах вдовица на 24 години. През първите месеци, който имаш да беше дошъл при мен. Тутък си, щях да се омъжа. Побърквах се. Не знаех как да се спася. Наоколо тече предишният живот. Кой строи вила, кой си купува кола, кой пък има ново жилище? Трябва му килим, червени плочки за кухнята. Хубави тапети. Чущ нормален живот. А аз? Аз като риба на сухо. Нощем се задавям от сълзи. Мебели чак сега започнах да купувам. Ръцете ми не се мръдваха да пека пироги. Да облека хубава рокля. Нима в моят дом може да има празник. През 41 и 45 всички са скърбели, цялата страна всеки бил загубил някого. Обаче е знаел за какво го е загубил. Жените оплаквали хорово. В кулинарното училище, където работя, колективът е от 100 души. Само моят мъж е загинал в тази война, за която другите са чели само във вестниците. Когато за първи път чух по телевизията, че Афганистан е нашият позор, ми се искаше да потруша екрана. В този ден за втори път погребах мъжа си. Пет години го обичах жив, и вече 8 години го обичам мъртъв. Може и да съм луда. Обичам го. Жена. Докараха ни в Самарканд. Стоят две палатки. В едната сваляхме от себе си всичко цивилно. Поумните бяха успели по пътя да продадат яке, пуловер и в последния момент да купят алкохол. В другата раздаваха войнишки, дрехи, втора употреба. Гимнастьорки от 45-та година, кирзачи, бутуши от изкуствен материал, партенки покажи ги тия кирзачи, свикналия на жегата негър, ще припадне. В слабо развитите африкански страни, войниците носят леки обувки, куртки, панталони, кепета, а ние под строй, с песен, в 40 градусовата жега, краката ти се сваряват. Първата седмица разтоварвахме стъклен амбалаш в завода за хладилници. Мъкнахме в търговската база каси с лимонада. Пращаха ни по къщите на офицерите, на един му облицовах къщата с тухли. Две седмици правих покрива на свинарника. Три битумни листа забиеш, два шитнеш за бутилка. Пробутвахме дъски. Един метър, една рубла. Преди клетвата два пъти ни водиха на полигона, първия път ни дадоха по девет патрона, втория хвърлихме по една граната. Строиха ни на плаца и ни прочетоха заповедта. Заминавате за дра за изпълнение на интернационален дълг, който не желая две крачки напред. Трима човека излязоха командирът на частта ги върна в строя, като ги бутна с коляно под задника. Проверявахме бойния ви дух. Та иде. Суха храна за два дена, кожен колан, и хайде на път. Такива ми ти работи. Не се разстроих. За мен това беше единствената възможност да видя чужбина. Ей, и, и наистина, разбира се, мечтаях как ще си докарам магнетофон, кожено дипломатическо куфърче. Допреди това, Нищо интересно не се случваше в моя живот. Живеех скучно. Летяхме с огромен ил 76. За първи път. За първи път летях на самолет. Видях през иллюминатора планините. Безлюдната пустиня. Ние сме от Псков, при нас си имаме поляни и горичка. Кацнахме в Шиндант. Помня датата месеца, 19 декември 1980 година. Погледнахаме. Метър и 80 в разузнавателната рота. Там трябва такива. От Шиндант в Герат. И там строеш. Строяха полигон. Копаеха земята, мъкнеха камъни за основи. Аз слагах битумни листа на покрива. Върших дърводелска работа. Някои дори не бяха стреляли до първия бой. През цялото време ни се ядеше. В кухнята имаше две 50 литрови баки. Едната за първо. Зеле с вода. Месо няма да изловиш, втората за второ, ни шесте, сушени картофи или ечемичена каша без масло. На четирима души даваха по една консерва с комрия с етикет. Година на производство 1956, срок на годност една година и 6 месеца. За половин година само веднъж спря да ми се яде, когато ме раниха. А иначе през цялото време ходиш и си мислиш. Откъде да докопаш, да откраднеш нещо, та да се наедеш, намъквахме се в градините на афганците, те стреляха. Можеш да се нахакаш на мина, но толкова ни се искаха ябълки, круши, някакви плодове. Искахме от родителите си лимонена киселина, те ни пращаха в писмата. Разтваряхме я във вода и я пиехме. Киселичка. Изгаряхме си стомасите. Преди първия бой пуснаха химна на Съветския съюз. Говори заместникът по политическата част. Запомних, че световният империализъм не спи, а у дома ни очакват като герои. Как ще убивам, не си представях. Допреди армията се занимавах с велосипеден спорт, такива мускули бях напомпал, че от мен се страхуваха, никой не смееше да ме барне. Дори сбиване не бях виждал камоли ножове и кръв. Тук пътувахме с бетери. До тогава от Шиндант до Герат ни докараха с автобус, освен това веднъж излязох от гарнизона с Зил. Върху бронята, с оръжието, ръкавите запретнати до лактите. Беше ново чувство непознато. Чувството за власт, сила и собствена безопасност. Кишлаците веднага станаха ниски, а ръците, плитки, дърветата, редки. След половин час така се успокоих, че се почувствах като турист. Разглеждах чужда държава, екзотика. Други дървета, други птици, други цветя. За първи път видях тръни. И забравих за войната. Минахме през един арък, поглинено мостче, което за мое очудване издържа няколко тона метал. Изведнъж взрив. Оцелиха в упор предния БТР с гранатомет. Ето вече носят на ръце познати момчета. Единият, без глава. Картон е на мишена. Ръцете му се люшкат. Съзнанието не можеше да се включи изведнъж в този нов и страшен живот. Заповед. Да се разгърнат минометите, наричахме ги синчец. 120 изстрела в минута. Всички мини, в кишлака, откъдето стреляха, във всеки двор по няколко мини. След боя нашите ги събирахме парче по парче и стъргвахме ги от броните. Смъртни медалиони нямаше, опънахме брезент, братска могила. Иди, че намери кой крак на кого е, чие парче череп. Не издаваха медалиони. Ами, ако попаднат в чужди ръце, име, фамилия, адрес. Като в песента – адресът ни не е номер и улица, адресът е Съветският съюз. Такива ми ти работи. Завръщахме се мълчаливо. Ние сме обикновени, не сме свикнали да убиваме. В частта се успокоихме. Наядохме се. Почистихме оръжието. Тогава започнахме да говорим. Един кос ще забиеш ли? Предлагаха ни старите. Не искам. Не исках да пуша. Страхувах се, че после няма да я откажа. Към наркотиците се привиква бързо, нужна е силна воля, за да ги спреш. После всички пушеха. Иначе ще пукнеш, ще ти се скъсат нервите. Де да ги имаше наркоманските 100 грама като в оная война. Не ни се полагаха. Сух режим. А трябва да свалиш напрежението. Да се унесеш. Сипваха тревица в пилафа в кашата. Очите ти като монети от по 50 копейки. Нощем виждаш като котка. Лек си като прилеп. Разознавачите убиват не в бой, а отблизо, не с автомат, а с нож, с штик, за да е тихо, да не се чува, бързо се научих да го върша, увлечеме. Първият убит, когато убих отблизо, помня, наближихме кишлака, през биноклите за нощно виждане забелязахме, до дървото свети малък фенер, стои винтовка, а той копае нещо. Дадох на другаря си автомата, сам се приближих на един скок, разстояние и скочих, съборих го на земята. За да не крещи, му набутах челмата в устата. Нощ не бяхме взели с нас, тежеше. Имах сгъваемо ножче, с което отварях консервите. Обикновено сгъваемо ножче. Той вече лежеше. Издърпах го назад за брадата и му прерязах гърлото. След първия убит, както след първата жена. Потрес. При мен това мина бързо. Все пак съм от село, кокошка съм убивал, коза съм клал. Такива ми ти работи. Бях на длъжност старши разузнавач. Обикновено излизахме през нощта. Седиш с ножа зад дървото. Те вървят. Най-отпред, патрулният, патрулният трябва да се свали. Сваляхме ги, като се редувахме. Идва моят ред. Патрулният се изравнява с тебе, пускаш го мъничко по-напред и скачаш изотзад. Най-важното е да го хванеш с лявата ръка за главата и с гърлото нагоре, та да не извика. С дясната ръка, ножа в гърба, под черния дроб. И да го промушиш от край до край. После имах трофей. Японски нож, дължина 31 см. Лесно влизаше в човека. Поразмърда се и падне, не извика. Свикваш. Психологически не беше толкова трудно, колкото технически. За да оцелиш в сърцето, учехме карате. Да го огънеш, да го вържеш. Да намериш болезнените точки. Носа, ушите на веждата, да удариш точно. Трябва да знаеш къде да мушкаш с ножа. Нахлуваме в довал, двор зад глинената оградка. Двама до вратата, двама вътре в двора, а останалите оглеждат жилището. Каквото ни хареса, си го взимаме, разбира се, един път. Нервите ми издадоха. Претърсвахме кишлак. Обикновено отваряш вратата и преди да си влязал, хвърляш граната, че да не се натъкнеш на автоматен откос. Защо да рискуваш? С гранатата е по-сигурно. Хвърли гранатата и влизам. Там лежат жени, две по-големички момчета и едно кърмаче. В някаква котийка. Вместо количка. Сега си спомням. Сега ми призлява. Исках да съм добър, но на война няма такова нещо. Върнах се от дома. Аз съм сляп, куршум отнесе ретините и на двете ми очи. Влезе през лявото слепоочие, през дясното излезе, Различавам само светлина и сенки. Не се получи да стана добър. Често у мен, възниква желанието да прегризвам гърла. Знам ги аз, тия, дето трябва да им се прегризат гърлата. Тях, дето им се свиди камък за гробовете на нашите момчета. Дето не им се иска да ни дават на нас, инвалидите, жилища. Не съм ви пращала аз там. На които не им пука за нас. Ние там умирахме, а те гледаха тая война по телевизора. За тях това беше зрелище. Зрелище. Гаделичкаха си нервите. Научих се да живея без очи. Пътувам из града сам, самичък в метрото, сам пресичам. Сам готвя, жена ми се чуди, готвя по-вкусно от нея. Никога не съм виждал жена си, но знам каква е тя. Какъв е цветът на косата й, какви са носът й, устните й. Аз усещам с ръцете си, с тялото си. Тялото ми вижда. Знам какъв е синът ми повивах го като малък, перях го. Сега го нося на раменете си. Понякога ми се струва, че очите не са нужни. Та нали вие затваряте очи, когато се случва най-важното, когато ви е хубаво? Очите трябват на художника, защото това е неговата професия. А аз усещам света. Долавям го. За мен думата означава повече, отколкото за вас, които имате очи. Думата и линията. Звуците за мнозина аз съм човек, на когото всичко му е зад гърба. Абе, отвоюва си момчето. Като Юрий Гагарин след полета. Не, най-важното за мен предстои. Знам това. На тялото не бива да се придава по-голямо значение, отколкото на едно колело, а аз в миналото бях велосипедист, участвал съм в състезание. Тялото. Това е инструмент, струк, на който работим, нищо повече. Аз мога да бъда щастлив, свободен без очи, това го разбрах. Колко зрящи не виждат. С очи щях да бъда по-сляп, отколкото сега. Иска ми се от всичко да се очистя. От цялата тая кал, в която ни вкараха. От паметта си, вие не знаете колко ужасно е понякога нощем. Всичко пак се стоварва върху ми. Пак скачам с нож върху човек. Прицелвам се къде да го промуша. Човекът е мек, помня, че тялото на човека е меко. Такива ми ти работи. Ей, на! Ноще ме страшно, защото виждам. На сън не съм сляп. Редник, разузнавач. Не ме гледайте, че съм дребна, крехка. И аз съм била там. Оттам съм аз. С всяка изминала година ми е все по-трудно да отговарям на въпроса, като не си войник. Защо замина там? Бях на 27 години. Всичките ми приятелки омъжени. А аз не. Дружах една година с едно момче, а той се ожени за друга махни го, изтри си го от паметта, та никой да не знае и да не се досеща, че сме били там, пише ми приятелка. Не, няма да го изтривам от паметта си, искам да си изясня. Още там започнахме да осъзнаваме, че са ни измамили. Въпрос, защо нас е толкова лесно да ни измамиш, защото сами го искаме? Не знам, искаме или изискваме. Как е правилно? Отдавна живея сама, скоро ще се отуча да говоря съвсем ще млъкна. Мога да призная. От мъж бих скрила, но на жена ще кажа. Изумих се, като видях какво количество жени заминават на тая война. Красиви и грозни, млади и не толкова с млади. Весели и зли. Пекарки, готвачки, сервитьорки, Чистачки. Разбира се, у всяка присъстваше практичен интерес. Искаше им се да припечелят, а може би и личния живот да си устроят всичките неумъжени или разведени. В търсене на щастието. На съдбата. А щастие, там имаше. И истински се влюбваха. Вдигаха сватби. Тамара Соловей, медицинска сестра, донесоха на носилка вертолетчик, целият черен обгорял. А след два месеца, мекани на сватба, женят се. Питам момичетата, с които тя живееше в една стая. Как да постъпя? Аз съм в траур. Мой приятел загина, трябва да пиша на майка му. Два дена плача. Каква ти сватба? В други ден може и нейния жених да го убият. За това пък ще има кой да го оплаче него, отговарят ми момичетата. Абе, няма какво да му мислиш да ходиш ли, да не ходиш ли, търси подарък. Подаръкът за всички е еднакъв. Пликче с чекове. Екипажът на жениха пристигна с туба спирт. И пяхме, и играхме, и тостове вдигахме. Викахме горчиво. Щастието навсякъде е еднакво. Особено женското щастие. Всякакви неща имаше, но се запомняха красивите. Батальонният вечерта влезе в стаята при мен. Не се бой. Нищо не ми трябва. Ти поседи, а аз ще те погледам. Но вяра имаше. Голяма вяра. Да вярваш в нещо е толкова красиво. Невероятно е. Усещането за измама. И вярата. У нас това някак се съвместяваше може би не можех да си представя друга война, която да не прилича на Великата Отечествена. От дете обичах да гледам военни филми. Така мислех. Така си го рисувах на ум. Такива сцени. Нима може военна болница да мине без жени. Без женски ръце. Лежат обгорени. Измъчени. Стига просто да положиш ръка върху раната, да предадеш някакъв заряд. Та това е милосърдие. Работа за женското сърце. А вие вярвате ли ми? Вярвате ли ни? Не всички там бяха проститутки и чекистки. Добрите момичета бяха повече. Като на жена ви се доверявам. Като на жена, смъжете по-добре да мълчиш на тази тема. Ще ти се изсмеят в лицето. При мен на новата ми работа. Върнах се и напуснах старото място. Никой не знае, че идвам от войната. От Кабул. Неодавна заспориха за Афганистан. Каква е тая война? Защо война? И нашият главен инженер ме прекъсна. Ама какво разбирате, вие, млада жена, от военни работи? Това е за мъже. Засмя се. По време на войната съм срещала много момчета, които сами се стремяха към опасни операции. Загиваха без да се замислят. Там много наблюдавах мъжете. Надничах. Беше ми любопитно. Е, какво има там в главата им, що за микроп е това? Те вечно воюват. Виждах как рискуваха живота си, как убиваха. И те и до сега се смятат за нещо особено, защото са убивали. Докоснало ги е нещо, не докоснало другите. Може би това е болест. Съществува микроб. Вирус. Заразяват се с него. Всичко се преобърна от дома. Сред своите. Заминахме от държава, на която тази война беше нужна. А се върнахме в държава, на която тази война не е нужна собственият ни социализъм се руши. Вече не ние до това да го строим зад девет земи в десета. Никой вече не цитира Ленин и Маркс. Не споменава за световна революция. Сега героите са други. Фермери, бизнесмени. Идеалите са други. Моят дом е моята крепост, а нас ни възпитаваха с Павка Курчагин. Смересиев. Пеехме песни край лагерния огън. Първо мисли за родината, за себе си после мисли скоро ще ни се смеят. Ще плашат с нас децата. Обидно е не защото са ни не додали нещо. Медалчетата не са стигнали. Нас ни зачеркнаха, все едно не съществуваме. Попаднахме между воденичните камъни. Първата половин година нощем не можех да заспя. А като заспивах, сънувах трупове обстрели. Подскачах от ужас. Затвори очи. Картините се повтарят. Записах се на преглед при невропатолог. Той ме изслуша и се очуди. Ама вие толкова много трупове ли сте видели? Ох, как ми се искаше да му забия един в младата мутра. Едвам се сдържах. Самонавих се. Можех и да го напсувам, яко. На войната се научих. При никакъв лекар не отидох повече. Започна депресията. Сутрин не ми се иска да стана от леглото, да се измия, да си среша косата. Всичко правя на сила, принуждавам се. Отида на работа, разговарям с някого. Попитай ме вечерта. Нищо не помня. Все повече и повече не ми се иска да живея. Музика не мога да слушам. Да чета стихове. А по-рано това го обичах, с това живеех. Никого не каня на гости. И сама не ходя. Няма къде да се скриеш проклетият жилищен въпрос. Живея в комуналка. Какво съм спечелила през войната? Пооблякох се малко. Мебели купих италиански. Но останах сама. Нищо не намерих в онзи живот. И в този се загубих. И в този живот не се вписвам. На мен все пак ми се иска да вярвам в нещо. Взеха ми. Ограбиха ме. Не само парите в банката изчезнаха. Инфлация. По-лошо, конфискуваха ми миналото. Аз нямам минало. Нямам вяра. С какво да живея? Мислите, че ние сме жестоки? А давате ли си сметка колко жестоки сте вие? Нас не ни питат и не ни слушат, но пишат за нас. Не посочвайте името ми. Смятайте, че мен вече ме няма. Служителка, към гробищата летиш като насреща. Първите дни нощувах там и не се плашех. Вече разбирам полета на птиците и как се люлее тревата. На пролет чакам когато цветето ще се изтръгне от земята към мен. Посадих кокичета, за да дочакам по-скоро поздрав от сина. Те оттам се надигат към мен. От него. Седя при него до вечерта. До късно. Понякога като се разкръщя и сама не се чувам, докато птиците не литнат. Врански вихър. Кръжът пляскат с криле над мен и аз се опомня. Спирам да викам. Цели четири години всеки ден идвам. Или сутрин, или вечер. Само 11 дни не съм идвала, когато лежах с микроинфаркта. Не ми разрешаваха да ставам. Обаче ставах тихичко, ходех до туалетната. Значи и при сина ми ще дотичам, а и да падна, ще падна на неговия гроб. Избягах по болничен халат. Преди това сънувах. Появява се Валера. Майчице, не идвай утре на гробищата. Не бива. Дотичах. Тихо е, ама толкова тихо. Все едно него там го няма. Със сърцето си усещам, там го няма. Врани са накацали на паметника, на оградата и не отлитат, не бягат от мен, както обикновено надигам се от пейката, а те хвърчат пред мен, успокояват ме. Не ме пускат да си тръгна. Какво става? За какво искат да ме предупредят? Изведнъж птиците се успокоиха, вдигнаха се по дърветата. И мен ме затегли към гроба, и тъй спокойно ми стана на душата, тревогата отмина. Духът му се завърна. Благодаря ви, мои птички, че ми подсказахте, не ми позволихте да си тръгна. Ето, че дочаках синчето си сред хората ми е зле, ходя и място не си намирам. Нещо ми говорят, дърпат ме, пречат ми, а там ми е хубаво. Само при сина ми ми е хубаво. Мен можете да ме намерите или на работата, или там. Там на гроба, там моят син сякаш е жив. Знам къде лежи главата му. Присядам до него и всичко му разказвам. Как ми е минала сутринта, денят. Спомняме си с него. Гледам портрета дълбоко се взирам, дълго. Той или леко ще се поусмихне, или ще се намръщи, недоволен от нещо. Ето тъй си живеем с него. Ако си купувам нова рокля, то е само за да дойда при сина си, та той да ме види с нея. Преди той коленичеше пред мен, майчице моя, красавице моя. А сега аз пред него. Отворя портичката и застана на колене. Добро утро, синко. Добър вечер, синко. Винаги с него исках да си осиновя момченце от детски дом. Да намеря някое като него с големи очи. Ама сърцето ми е болно. Сърцето ми няма да издържи. Като в тъмен тунел се насилвам да работя. Ако имах време да седя в кухнята и да гледам през прозореца, щях да се побъркам. Само мъките могат да ме спасят. За тези четири години нито веднъж не съм ходила на кино. Продадох си цветния телевизор и тези пари отидоха за паметник. Радиото нито веднъж не го пуснах. Откакто синчето ми загина, всичко ми се измени. Лицето, очите, даже и ръцете. С такава любов се омъжих. Набързо. Той беше летец, висок, красив. С кожено яке, сунти, 26. Мечок. Той ли ще ми става мъж? Момичетата ще се изумят. Близам в магазина. Ама защо нашата промишленост не произвежда домашни пантофи на токче, в сравнение с него съм толкова малка. Как чаках да се разболее, да закашля, да има хрема. Тогава цял ден ще си остане от дома и аз ще се грижа за него. Безумно исках син, и синът ни да е като него. С такива очи, с такива уши, с такъв нос. Все едно някой това го е подслушал на небето, синът ни целият на него се е метнал едно към едно. Не можех да повярвам, че тези двама забележителни мъже са мои. Не можех да повярвам. Обичах дома ни. Обичах да пера, да гладя. Така обичах всичко, че пая, че не можех да настъпя. Муха, Боже кравичка, хванали в къщи, ще я пусна през прозореца. Нека всичко живее и се обича помежду си. Толкова бях щастлива. Звъня на вратата, паля лампата в коридора, за да ме види синът ми радостна. Лерунка, като малък му казвах Лерунка, аз съм домачня ами, тичам от магазина или от работата. Безумно обичах сина ни и сега го обичам. Донесоха снимките от погребението. Не ги взех. Още не вярвах. Аз съм вярно куче, аз съм от ония кучета, които умират на гроба. И в дружбата винаги съм била вярна. Млякото ми тече от гърдите, а ние с приятелката ми сме се оговорили да се срещнем. Трябва да й върна една книга. Половин час стоя на студа и чакам, нея я няма. Човек не може просто така да не дойде. Като е обещал, нещо се е случило. Тичам от тях, а тя спи. Не можеше да разбере защо плача. И не я обичах. Подарих и Рокля най-любимата си, светлосинята. Такава съм. В живота навлизах бавно, плахо. Някои са по-смели. Не вярвах, че мен могат да ме обичат. Казваха, че съм красива. Не вярвах. Вървях в живота с изоставане. Но запомних ли, научех ли нещо, то беше за цял живот. За винаги. И всичко с радост. Когато Юрий Гагарин излетя в космоса, ние с Лерунка изкочихме на улицата. В този момент ми се искаше да обичам всички. Всички да прегърна. Крещяхме от радост. Безумно обичах сина си. Безумно. И той ме обичаше безумно. Гробът ме привлича. Зове ме. Все едно той ме вика. Питаха го. Приятелка имаш ли си? Той отвръщаше. Имам си и показваше студентската ми книжка, където плитките ми още бяха дълги-предълги. Обичаше да танцува валс. Поканиме на първия си валс в училището на абитуриентската вечер. А аз не знаех, че той може да танцува, научил се е. Въртяхме се във вихър с него. Плета вечер до прозореца, чакам го. Стъпки. Не, не стой. Стъпки. На моя син стъпките нито веднъж не сгреших. Сядаме един срещу друг и до четири сутринта разговаряме. За какво? Ами, за каквото говорят хората, когато им е хубаво. За всичко. За сериозни неща и за глупости. Кискаме се. Той ми изпее нещо и свири ми го на пияното. Погледна часовника. Валера, лягай си. Хайде, майчице, още малко да поседим. Той ме наричаше майчице. Майчице моя златна. Е, майчице моя златна, синът ти постъпи в Смоленското виеше военно училище. Радваш ли се? Седна на пияното. Господа офицери, о, сини князе, аз не съм пръв, навярно. И последен не съм. Баща ми е бил кадрови офицер, загинал при отбраната на Ленинград. Дядо ми е бил офицер. Сина ми самата природа го извая човек военен, ръстът, силата, обноските. Деда можеше да е хосар бели ръкавици, карти, преферанс, военната ми семка, шегувах се аз. Поне да беше капнало върху нас нещо от небесата Господни. Знак да се покаже. Всички му подражаваха. Аз, майката му подражавах. Сядах като него на пияното, леко полуизвърната. Понякога започвах да ходя като него. След смъртта му особено. Аз искам той винаги да присъства в мен. Да продължава да живее. Е, майчице моя, златна, твоят син заминава. Къде? Мълчи. Седя, обляна в сълзи. Синко, къде заминаваш, миличък? Какво значи къде? Вече се знае къде. Майчице моя, да се захващаме за работа. Ще почнем от кухнята. Приятели ще дойдат. На часа се досещам. За Афганистан, там, и такава физиономия направи непристъпна, пусна желязната завеса нахлу в къщата Колка Романов, негов приятел. Като звънче разказа всичко, те още от трети курс подавали рапорти с молба да ги пратят в Афганистан. Дълго им отказвали. Първи тост. Който не рискува, не пие шампанско. Цяла вечер Валера пя моите любими романси. Господа офицери, о, сини князе, аз не съм пръв навярно. И последен не съм. Оставаха четири седмици. Сутрин преди работа влизам в стаята му, седя и го слушам как спи. Спеше красиво. Как съдбата ни чукаше по вратата, как ни подсказваше. Сънувам, аз съм на черен кръст с дълга черна рокля. И ангел ме носи на кръста. Едва-едва вися. Решавам да погледна къде все пак ще падна. В морето или на сушата. Долу виждам ров, залят от слънце. Чаках го да си дойде в отпуска. Той дълго не ми писа звъни ми на работата. Майчице моя златна пристигнах. Не се бави. Супата е готова. Закрещях. Синко, синко. Не се ли обаждаш от Ташкент? Ти си си у дома. В хладилника има тенджера с твоя любим борш. Иха. Тенджерата я видях, но капака не съм го вдигал. А каква супа си изготвил? Супа – мечтата на идиота. Тръгвай. Излизам да те посрещна от автобуса. Дойде си целият побелял не си призна, че не е в отпуска, а помолил да го пуснат от болницата. Да видя моята майчица за два дена. Търкаляше се по килима, ръмжеше от болка. Хепатит, малария, всичко наведнъж му се беше лепнало. Предупреди сестра си, това, което стана сега, не е за мама. Върви да четеш книга. Пак влизах преди работа в стаята му, гледах го как спи. Отваря очи. Какво, майчице моя? Защо не спиш? Рано е още. Лош сън сънувах. Синко, ако е лош, трябва да се обърнеш. И ще сънуваш хубав. И не трябва да разказваш лошите сънища, тогава не се сбъдват. Изпратихме го до Москва. Бяха слънчеви майски дни. Цъфтяха невени. Как е там, Синко? Афганистан, майчице моя, е онова, което не бива да вършим. Само мен гледаше, никого други го. Протегна ръце, отърка се с чело. Не искам да заминавам за онази яма. Не искам. Тръгна. Огледа се. Е, мамо, това е всичко. Никога не казваше мамо, винаги майчице моя. Прекрасен слънчев ден. Цъфтяха невени. Служителката на летището ни гледаше и плачеше. На 7 юли се будя, обляна в сълзи, забила стъклен поглед в тавана. Той ме събуди. Все едно беше дошъл да се сбогува. 8 часа трябва да се стягам за работа. Търча с роклята от банята в стаята, от една стая в друга. Кой знае защо, не можех да облека светла рокля. Виеше ми се свят. Нищо не виждах. Всичко плуваше пред очите ми. До обяд се успокоих до към средата на деня. 7 юли. Седем цигари в джоба и седем кибритени клечки. Седем заснети кадъра на фотоапарата. Седем писма за мен. И седем писма за годеницата. Книга, разтворена на седма страница. Кобо Абе, контейнерите на смъртта. Имал е 3-4 секунди, за да се спаси. Хвърчали с колата към пропаста. Момчета, спасявайте се. С мен е свършено. Не можел да скочи пръв. Да зареже приятелите. Това той не го можеше. Пише ви заместник командират по политическата част майор Синелников с Р. Аз, в изпълнение на воинския си дълг, Смятам заредно да ви съобщя, че старши лейтенант Волович Валерий Генадиевич загина днес в 10 часа и 45 минути. Вече целият град знае. В дома на офицерите висят черен креп и снимката му. Самолетът с ковчега всеки момент ще се приземи. На мен нищо не ми казват. Никой не се решава. На работата ми всички ходят и плачат. Какво се е случило? Отвличат ме под разни предлози през вратата надникна приятелка. После дойде нашият лекар с бялата престилка. Аз все едно се събуждам от сън. Хора, да не би да сте откачили, такива хора не загиват. Не. Заблъсках по масата. Изтичах до прозореца и взех да чукам по стъклото. Биха ми инжекция. Хора, вие да не сте се побъркали? Откачихте ли? Още една инжекция. Не ме хващаха. Разправят, че съм крещяла искам да го видя. Заведете ме при сина ми. Заведете я. Иначе няма да издържи. Дълъг ковчег, неошлайфан. Из жълта боя с големи букви изписано. Волович. Повдигнах ковчега. Исках да го взема с мен. Пикочният ми мехур се пукна. Трябва ми място на гробището. Сухо място. Сухичко. Трябват 50 рубли. Ще ги дам, ще ги дам. Само хубаво място. Сухичко. Вътрешно разбирам, че това е ужас, а не мога да го изрека. Мястото да е сухичко. Ако трябва, всичко ще дам. Първите нощи не си тръгвах. Оставах там. Отведат ме в къщи, аз обратно. Косяхме сеното. В града и на гробищата миришеше на сено. Сутринта срещам войниче. Здравей, майко. Синът ви ми беше командир. Готов съм да ви разкажа всичко. Ох, синко, почакай. Отидохме в къщи. Той седна в креслото на сина ми. Започна, ал размисли. Не мога, майко. Отивам при него. Поклоня се и като си тръгвам, пак се поклоня. Вкъщи съм само ако имам гости. При сина ми ми е хубаво. Аз там и като падне мраз, не замръзвам. Там му пиша писма. Имам цяла планина неизпратени писма. Как да му ги пратя? Прибирам се през нощта, лампи светят, вървят коли със светнати фарове. Връщам се пеша. Вътре у мен има такава сила, че от нищо не се боя. Не искам да заминавам за тази яма. Не искам. Кой ще отговаря за това? Все някой трябва. Искам дълго да живея, много се старая за това. Да живея, за да бъда със сина си. Най-беззащитното у човека е гробът му. Името му. Аз винаги ще браня моя син. При него идват другари. Негов приятел пълзя пред него на колене. Валера, целият съм в кръв. Ето с тези ръце съм убивал. От боеве не излизах. Целият съм в кръв. Валера, сега не знам кое е по-добре. Да загинеш или да останеш жив? Вече не знам. Искам да разбера, кой ще отговаря за всичко това и защо не произнасят имената им, как пеше той. Господа офицери, о, сини князе, аз не съм пръв, навярно, но и последен не съм.